Излавянето на конете на врага, обичан и често упражняван удар по време на бой от пререните индианци, отново бе излязъл успешен. Рано сутринта след този голям успех Четан Сапа, шеф Дюлу, Бобър, стария Гарван и неговият най-млад син седяха в тополовата горичка край потока, където Четан Сапа си беше пригодил първото скривалище. По-големият син на Гарвана се бе покатерил на най-високата топола и оглеждаше оттам околността както глупавият татакано през предишната нощ. Сина на антилопата и копиен връх се носеха с големия конски табун по следите на кервана на Токаихто. Конете на шестимата останали назад индианци пасяха в хръстелака. Мъжете бяха хапнали малко и изпушили по една лула и сега се изтягаха с удоволствие на слънце. Далеч от малката група, на края на горичката, лежеше вързаният татакано. Четан Сапа все още бе облечен в неговата униформа и си играеше с смачкания цилиндър. Щом го погледнеха, мъжете отново избухваха в доволен смях. «Ще ми кажеш ли най-после, най-хитри от всички бобри», заговори Четан Сапа, след като си бяха разказали първите преживявания по време на нощното приключение, «ще ми кажеш ли най-после защо искаш да стоя все още облечен в тази униформа и защо остави толкова надалеч нашия пленник?» «Да, ще ти обясня, най-слаба от всички тополи», отвърна усмихнат Чапа. «Най-напред обаче ти трябва да ми кажеш колко дълго смяташ да останеш тук». «Ще ти отговоря. Ще останем целия ден, за да проследим какво ще прави в страха си Роуч. Сега той си мисли за съдбата на Къстър и се страхува, че ние искаме да избием и него, и всичките му хора. Затова се окопава сега там, както вече ми съобщи по-старият Гарвън, и ще остане край своето блато и онова възвишение като някой прерино куче с пребити кръка. Когато се осмели да тръгне отново, сигурно ще се насочи обратно на юг. Ако беше само заради него, нямаше да се бавим тук. По-опасни от него обаче са Шонка и неговите червени койоти. Те жадуват за мъст, това е сигурно, и са бързоходци като всички дакотски бойци. Затова именно ние ще останем тук и ще ги дебнем и когато падне нощта, ще заобиколим още веднъж лагера, ще се развикаме и ще започнем да стреляме. Тогава Роуч ще заповяда на Шонка да остане при него да го брани и по този начин ние ще се освободим и от Шонка, и от останалите дакота. Хао! Хубав е твоят съвет. С осмина бойци и три пушки ние успяхме да отклоним от следата си 50 бойци с 50 пушки и да плячкосаме много коне, без да загубим нито един от своите мъже. Така Ихто ще бъде много доволен от Четан Сапа. Сега обаче аз, хитрия бобър, искам да направя нещо. Ти знаеш, черен соколе, че ти аз силно се противопоставихме и дори обидихме нашия вожд в резервата в лошата земя. Затова именно ние двамата сега сме длъжни да извършим най-добрите дела. Ти вече успя до някъде. Сега е моят ред. Аз ти помогнах, значи и ти трябва да ми помогнеш. Готов съм. Не ти ли стига обаче това, че заради теб стоя часове наред посред бял ден облечен в тази униформа? Това е началото. Ще ти обясня своя план. Ти сам ни каза, че червената лисица е тръгнал към северните фортове, за да ни обгради в клещи. Това е голяма опасност. Ние сме длъжни да предприемем нещо. Аз искам да сплаша мъжете в северните фортове, че ние ще нападнем фортовете им на северо-исток, докато те търсят нас на северо-запад по течението на Мисури. Тогава те ще се върнат в своите фортове и ще ни оставят на мира, защото още не са забравили случилото се с блокхаусите в станцията Крайни Обрара, които така Ихто опожари. Добре. Много съм любопитен с какво смяташ да ги сплашиш и какво общо има моята униформа с това. Веднага ще разбереш. Трябва само да участваш в моята игра и нищо друго. Чапа стана и довлече пленения Татокано, който досега не бе имал възможност да чуе техния разговор. Когато Четан Сапа видя пленника да лежи в краката му, в душата му бликнаха лоши спомени. Този съблечен шут бе присъствувал, когато Шонка бе накарал мъжете на мечата Орда в резервата да се подчинят на неговата воля и когато Четан Сапа бе ранен тежко. Лицето на дакотския боец беше съвсем мрачно. Чапа застана пред пленника. «Татокано», заговори той, «ти лежиш целият в окови. Аз мога да те убия. И ще го направя. Ще те опека като меча лапа. Ти си предател. Баща ти старата антилопа отдавна вече е мъртъв. Смятам, че за него е щастие, дето не може да те види. По-възрастният ти брат, наречен сина на антилопата, се бие заедно с хората на Тока и той те презира. Ти си един койот». Контето не гледаше страхливо, но безкрайно глупаво и яростно пред себе си.
Разбрали какво ти говоря, смърдящ, плъх такъв? Да, отвърна пленникът с готовност, но без да вдига глава. Явно избягваше погледа на униформения Четан Сапа, защото загубата на униформата му причиняваше ужасна болка. Разбрал си ме, добре. Знаеш ли също така, че тъй ти се пада? Контето вдигна все пак изпитателно очи. Имаше ли право да говори като пленник? Той сякаш набра надежда и самочувствието му отново се съживи. Аз съм боец и скаут на великия баща във Вашингтон. Заяви той. Дългите ножове са силни и никой няма да ги победи. Бобър и Четан Сапа ми откраднаха униформата. Те трябва да ми я върнат и веднага да ме освободят, иначе Мила Ханска ще ги обесят. Ако ми върнете униформата обаче, аз ще се примоля за вас и дългите ножове ще се съгласят да ви дават и на вас по няколко долара на месец, ако се биете на тяхна страна. Аха, значи ти ни предаде за няколко долара на месец, мръсен койот. Аз ще ти удера кожата и ще те дам на кучетата, ти това заслужаваш, а нашите кучета са изгладнели. Чули какво ти говоря? Тато Кано не отвърна. Сега целта на яростните му погледи беше Четан Сапа, който тък му си плетеше косите и същевременно си играеше с копчетата на униформената куртка, сякаш искаше да ги откъсне. Да, гледай добре. Подкани Бобъра пленника. И с теб ще се случи същото като с тази униформа. Ще изгубиш всичките си украшения. Искаш да ни стреснеш с твоите бели мъже, но сега те са далеч от тебе, а ние сме тука. Бобъра направи пауза, за да повиши въздействието на следващите си думи, така че избирай. Извика той след това. Или аз ще те удера жив и ще те изпека като меча лапа. Или ти ще дойдеш при нас и ще прибереш девойката меден цветец в твоята шатра. Чуха ли всичко ушите ти? Предложението на Чапа отговаряше на индианските нрави и обичай. Суровият живот на прерините индианци, нещастните случаи по време на лов и смъртта по време на бой намаляваха броя на мъжете, които набавяха необходимата храна за жените и децата. Непрекъснато се чувствуваше липса на ловци. Така че, съгласеше ли се пленник да се ожени за някоя девойка от племето, всички приемаха с радост победения неприятел. Впрочем в такива случаи винаги се касаеше за изпитани и смели мъже, от които племето само щеше да има полза, а не за някакви жалки хаплювци. Затова сега веселото настроение отново обзе бойците. Какъвто беше глупав обаче, Тато Кано не можеше да осъзнае положението си и да разбере причината за веселостта на победителите. Той прие предложението на Бобъра като съвсем сериозно. И въпреки това дълго не можеше да се реши да отговори. Мислите ти пълзят като охлюв. Рече настойчиво Чапа. Пленникът втренчи поглед в говорещия. Тогава ще ми върнеш ли униформата? Генералска униформа е това. Суетният младеж все още не искаше да се откаже от любимата си премяна. Ако нашият вожд така и хто разреши, отвърна сериозно Бобъра. Какво? Ужаси се Четан Сапа. Нима ти сериозно смяташ да доведеш този разсъблечен хлапак отново в нашите шатри? Че защо не? Той не е чак до там страхлив. Той просто няма разум в главата и затова попадна в лапите на Шонка. Но краката му тичат бързо като антилопа. Порано ние го използвахме като бегач, защо да не го използваме и сега? Ако така и хто разреши? Черния сокол не каза нищо повече. Само плю на земята. И тъй значи, Тато Кано ще се върне в нашите шатри и ще ожени за девойката меден цветец. Реши да се убеди още веднъж Бобъра. Той ще се бие заедно с нас срещу дългите ножове. Контето се изплаши. Това не мога да направя. Мислите му сякаш работеха усилено зад плоското чело. И защо не можеш, пробита тенджеро, мазен мокасин такъв? Тогава аз ще облека твоята генералска униформа на малкото мече, а от кожата ти ще направя ресни за роклята на меден цветец. Тато Кано погледна умолително Бобъра. Но аз съм съгласен да я взема за жена. Шеф Дюлу се усмихна злорадо. Ти си още по-глупав, отколкото предполагах, увери се Бобъра. Защо казваш, че не можеш, след като все пак искаш да я вземеш за жена? Но аз не мога да остана при вас и да се бия срещу дългите ножове. И защо не, с кимтящо прерино куче? Да не би да се страхуваш за доларите си, смръдлива твар. Ако аз те изпека, пак няма да ги получиш. Че си глупав, глупав си, но това все пак сигурно ще го разбереш. Да, но аз съм дал клетва. Лицето на Тато Кано сякаш се вдърви.
Той беше глупав и суетен, но все още някои от основните понятия за воинската чест на един дакота бяха внушени още от детски години и на този глупак толкова дълбоко, че той не можеше да се отърси от тях. За какво си дал клетва? Чапа се ядоса. Че ще се бие като скаут за дългите ножове. Тъжна работа, рече Бобър, извърнал се към шеф Дюло. Оказва се, че наистина ще трябва да го опека. Я попитай твоя пленник, помогна му Делаварът, за колко време е дал клетва. Пред белите мъже човек се кълне обикновено за времето, за което получава долари. Бобър потупа генерала, който седеше натъжен сред кръга от неприятелите си. Чули? За колко месеца си дал клетва? Не знам. Ами че той не знае. За кой месец си получил последните си долари? Попита шеф Дюлу пленника. За месеца, който тече сега. Много добре, каза шеф Дюлу, тогава ще отидеш при дългите ножове и ще им кажеш, че като изтече този месец, няма да им служиш повече и не им искаш вече доларите. Тогава те ще те пуснат да си вървиш. Но аз няма да мога да кажа на дългите ножове, че искам да ги напусна, защото преди това Бобъра ще ме убие и ще ме скалпира. Да, възкликна Бобъра, така е. Как си го мисли шеф Дюлу това? Нима той смята, че аз ще пусна своя пленник да върви при дългите ножове и да им разкаже всичко, което ние си говорихме тук? Нима неговите уши не са могли да чуят всичко, макар че аз го бях оставил на края на горичката? Той винаги е имал остър слух, макар акълът му да е малко. Той знае, че ние ще прибегнем до военна хитрост. Знае, че ние само се преструваме, че ще тръгнем на северо-запад, за да ни търсят хората на дългите ножове от северните фортове там. През това време обаче ние ще заобиколим с конете си фортовете на северо-исток от към гърба и ще подпалим там всичко. Да, такъв е нашият хубав план, една чудесна хитрост. И ти искаш аз да пусна този предател да си върви, та да разкаже всичко на дългите ножове? За да получи още 10 долара допълнително? О, не, по-добре ще го нарежа на ивици и ще го опека, а Четан Сапа ще подари генералската униформа на девойката Меден Цветец. Хао! И кадрокосия Чапа отвлече с сърдито лице своя пленник обратно в хръстелака. Елате, каза след това той на своите другари, да вървим малко в страни. Тази мърша твърде много ми мирише. Обяснението му не беше кой знае колко убедително, но Четан Сапа и Делавърът се изправиха, за да придружат хитрия Чапа. Веднага щяха да разберат какво всъщност искаше той. Когато се отдалечиха достатъчно от пленника, за да не може да ги чува, кадрокосия се спря. Така, сега можем да разговаряме. Какво смятате вие? Четан Сапа поклати цилиндросаната си глава. Не мога да разбера плана ти. Изглежда, най-слабите бойци понякога имат и най-слабия разум. Всичко е наред вече. Тази нощ шеф Дюлу трябва да освободи тайната токано. Аз? Не. Отказа Делаварът. Да, да. Той ще ти се довери, защото ти си служил при дългите ножове. После ще побегне към Милаханска в северните фортове и ще им съобщи всичко, което аз сега му разказах, като голяма подслушана тайна. Те ще му повярват и ще се върнат обратно в своите фортове, защото ще се изплашат, че ние ще ги нападнем там. Четан Сапа свали цилиндъра, сякаш искаше да си проветри главата и прекара ръка по косата си. Ти си мъдър, Чапа, и имаш право. Можем да опитаме. Хао. Съгласи се и шеф Дюлу да участва в играта. Мъжете се върнаха в своя временен лагер сред горичката и използваха останалите дневни часове, за да поспят. Когато Четан Сапа ги разбуди, вече беше тъмно и от облаците ръмеше леко. Шеф Дюлу се примъкна според уговорката до Тато Кано, за да го освободи от ласото, в което бе омотан. При това го посъветва още веднъж да побегне колкото се може по-бързо към северните фортове и да съобщи там онова, което бе научил. Това бил единственият начин да се спаси. Скоро след това наблюдателят горе в дървото проследи беглеца, който, след като се промъкна на известно разстояние наведен, побягна подобно на бърза като вятър антилопа сред мрака в северна посока. Братоубийствен бой. Четан Сапа и другарите му започнаха нощното привидно нападение върху лагера на капитан Роуч край малкото езерце. Конските копита затрополиха по обраслата с трева земя. От локвите пръскаше мръсотия чак до коремите на конете и върху краката на ездачите. Беше тъмно като в рок, тъй като дъждовните облаци прикриваха месеца и звездите, та нощта бе тъкмо подходяща за изпълнение на замисли, които не бива да се проумеят.
Един по един дакотските бойци заобиколиха височинката и малкото езерце с бързите си коне. Те ту се приближаваха, ту се отдалечаваха. Около вражеската позиция непрекъснато прокънтяваше подигравателното хия като вик на невидими нощни призраци. Заплющяха изстрелито наблизо, ту отдалеч. Кучетата на черните ходила виеха проточено край езерцето. Откъм височината и езерцето отвръщаха отделни пушечни изстрели. Ако се съдеше по страха им, беше сигурно, че през тази нощ Роуч и неговите хора умираха неведнъж от ужас. Както Четан Сапа бе предрекал, споменът за генерал Къстър, чието части бяха напълно унищожени от дакотските бойци, все още не излизаше от умовете на офицерите и войниците. Нямаше никакво съмнение, че Роуч и неговите хора щяха да тръгнат обратно на юг през следващия ден заедно с полицията на агенцията. Там обаче капитана явно не го очакваше повишение в чин майор. Според оговорка Четан Сапа непрекъснато се срещаше с шеф Дюло по време на нощното измамно нападение. В един такъв миг Делаварът му предложи да използва сам непроницаемия мрак, за да се промъкне във вражеския лагер и да се постарае да узнае там още нещо. Четан Сапа даде съгласието си, но помоли Делавара да не се бави много, тъй като трябваше скоро да тръгнат на север и да настигнат преселническия керван на Дакота. При този топъл дъжд съществуваше опасност ледът на жълтокаменната река да се разпука и ледоходът да пресече пътя към Токаихто. Докато шеф Дюлу изпълняваше своето предложение, Четан Сапа продължаваше да обикаля с останалите си другари лагера. Веднъж той забеляза нещо, което го очуди. Сред поляната стоеше свободен кон и пасеше. Макар, докато яздеше, черния сокол да бе минавал много пъти по край това място, до сега той не бе забелязал животното. Откъде бе дошло то тук? Може би това беше някой избягал кон от ограденото място, откъснал се от своя табун. Това изглеждаше най-вероятно. Четан Сапа реши да вземе коня. Един кон в повече никога не бе излишен. Той подкара своя жребец ходом, за да не изплаши животното. Скубането на тревата заглъхна, тъй като то бе усетило приближаващия се ездач и бе вдигнало глава. Четан Сапа тък му се канеше да хване чуждия кон за повода, когато някой го надхитри. Нечи здрави ръце го сграбиха за левия крак и го смъкнаха от белия му жребец на земята. Четан Сапа полетя. Когато успя отново да скочи на крака, той чу отдалечаващия се галоп на два коня. Неговият бял жребец и чуждият кон се носеха навътре в мрака. Скоро те изчезнаха от погледа му. Дакотският боец потърси пушката си, която бе изпуснал, падайки. Не можа да я намери никъде. Стоеше сам на тази далечна ливада сред тъмната нощ. Потърси още веднъж пушката си, но безуспешно. Тя беше изчезнала. Черният сокол трепереше от яд. Изчакваше нещо. Само да посмее този жалък тип да се приближи още веднъж насам. Четан Сапа не можеше да знае на къде бе изчезнал неприятелят му в нощта и мъглата. След малко обаче отново чу отстрани приглушения конски галоп, който съвсем бе забравил във възбудата си и си спомни за своите бойци. В този миг се разнесе под свирването на шеф Дюлу, знакът, че той се завръща от своя разузнавачески поход. Трябваше да тръгнат към жълтокаменната река, преди ледът да се разпука. Четан Сапа даде обратен сигнал. Бойците му се приближиха към него. «Успяхте ли да заловите отново моя бял жребец?» попита Четан Сапа. «Твоя бял жребец. Значи не сте го заловили?» Четан Сапа беше много доволен, че не вижда в мрака лицата на своите другари. «Тръгваме с конете през жълтокаменната река към Токаихто», заповяда той. Никой нямаше време да изкаже очудването си. Четан Сапа поведе на север малката група ездачи. От хората и животните капеше вода, освен това те бяха запотени и миришеха остро. Дъждът плющеше, а вятърът носеше обезпокоителен възтопъл въздух от към юг. Конете галопираха търпеливо в безпътната тъма. Плющенето на дъжда почти заглушаваше конския тропот. Когато се спряха веднъж, мъжете чуха отдалеч някакъв съскащ и трещящ шум. Те знаеха какво означава това. Ледът, сковал водите на жълтокаменната река, бе започнал да се пука. Колкото повече се приближаваха към реката, толкова по-често достигаха до тях злокобните звуци през плющенето на проливния дъжд. За щастие все още не се чуваше страшният грохот, който възвестяваше понасянето на ледовете по течението на реката. Все още имаше време. Поляните бавно започнаха да се снишават. Темпото на ездата се позабави в полегатата местност.
Конете се плъзгаха по мократа трева. Ездачите скочиха на земята и поведоха мустангите за поводите. Изглежда, дъждът започна да спира. Вятърът духаше още по-силно и няколко звезди се показаха плахо сред разкъсаните облаци. Дълбоко долу в низината, в краката на ездачите, се провидя матов блясък. Заледената река побляскваше между тъмните си брегове. Малката група ездачи стигна на клонения бряг и се спусна върху наблъсканите един върху друг блокове лед. Не беше лесно да се върви по тях. Огромни късове лед се бяха накамарили един върху друг. Те бяха замръзнали в ужасен безпорядък от остриета, ръбове, блокове и гладки повърхности. Дъждовната вода плуваше тук-там върху леда. Четан Сапа се радваше на всеки лунен лъч, който осветяваше за кратки мигове коварната ледена местност. Той вървеше пръв. Бобър, шеф Дюлу, стария гарван и неговите двама сина го следваха заедно с конете. Ледената покривка криеше под себе си пълен с опасност и живот. Под краката на пътниците гръмолеше и трещеше, реката се движеше. Сякаш изстрели плющяха, когато ледената покривка се разкъсваше. Конете бяха силно изплашени, мъжете едва успяваха да ги дърпат напред. Реката току изреваваше под топящите се маси лед, гърмеше и свистеше. Неочаквано една вълна заля хората и животните. Сякаш всичко започна да се люлее, ледената покривка се надигна. Конете се изплашиха и се изправиха на задните си крака. Напрегнали всички сили, мъжете стискаха поводите. Четан Сапа хвана повода на коня на Бобъра. Мъжете много добре чувствуваха, че водят плячкосани, непознати коне, а не собствените си животни, които бяха свикнали с господарите си и бяха израсли сред прерията. Слабият индианец и другарят му се препъваха между ледените блокове и плъзгащите се конски копита. Проправяха си припряно път напред и въпреки това се придвижваха съвсем бавно в мрака с сплашени, теконе. Най-после, изглежда, минаха средата на реката. Водите под ледената покривка гъргореха настървено и непрекъснато се опитваха да пробият нагоре. Четан Сапа не можеше да се освободи от обзелото го злокобно чувство, когато непосредствено пред краката му се разтвори стрясък пукнатина. Напред, по-бързо напред, преди всички да потънат и ледените блокове да ги смажат, той теглеше с сила треперещия жребец на Бобъра. Конят полудя от страх. Плъзгайки се непрекъснато, препъвайки се, падайки върху коленете си, мъже и животни все пак се придвижваха напред. Но черният северен бряг, който очите им успяха да различат, им се стори като спасение и обещание за живот. Само да се измъкнат от тази тъмна блещукаща паст, която протягаше мокрите си ръце към тях. По-късно бойците вече не знаеха как бяха преодолели последните метри. Реката бе изревала и с един оглушителен трясък започна да притиска ледените блокове. Водите й бяха изригнали на повърхността, хората изгубиха опора под краката си. Четан Сапа бе изостанал назад, беше пропуснал другите да минат напред и бе сграбил бащата на гарвановите братя, който вървеше последен. Като пияни се олюляваха мъже и животни върху отдръпващия се под краката им лед. Стария гарван бе паднал във водата, успя да се измъкне, задъхан, хванал се за ръката на черния сокол. После стъпиха върху твърда земя. Никога досега не бяха осъзнавали така добрата здрава почва под краката си. Тя нито бягаше, нито се олюляваше, не съскаше и не повличаше навътре. Лежеше мълчаливо и носеше спасените си синове. Мъжете изведоха конете малко по-нагоре по високия бряг и се хвърлиха на земята. Треперещите коне стояха край тях. Когато слънцето изгря на следващата зарън, вятърът бе прогонил дъжда. Небето беше съвсем синьо, като изпрано от дъжда. Само няколко светло-сиви кръгли облаци с бели краища се носеха безцелно в безкрая като спомен за нощния пороен дъжд. От спали си, Четан Сапа и другарите му се излежаваха на слънце върху отразяващата светлината влага на един южен склон. Шеф Дюлу лежеше някъде скрит на пост. Под краката на мъжете ревеше реката. Ледоходът се носеше. Струпаните блокове лед пръщяха и трещяха, под белезникавото опустошено бойно поле се носеше тътен. Мъжете си спомниха с успокоен вече ужас как се бяха придвижили през носещите се в безреда ледени блокове. Сега вече дни наред никакво живо същество не можеше да прекоси реката. Те бяха защитени от всякакви преследвачи от към юг. Четан Сапа лежеше до Бобъра върху завивката от бизонова кожа и беше скръстил ръце под главата си. Кадрокосият боец и бащата на гарвановите братя седяха до своя водач. Двамата млади гарвани се бяха отпуснали на земята между конете.
Добре се справихме, похвали с една дума Чала свършеното. Черният сокол не каза нито да, нито не. След като бяха преодолели опасностите от ледената река, мислите за последното му нощно приключение отново го обладаха с сила. Той бе изпълнил поръченията на своя вожд безупречно и бе откъснал врага от следите на мечата Орда. Нима той, победителят, трябваше да се върне сега без пушка и без кон в бивака на Тока и Ихто. Нима така трябваше да изглежда славното завръщане, за което бе мечтал. Хапеда и Часке щяха да се изсмеят на своя баща, а жените щяха да пуснат какви ли не шеги. Какво мислите? Попита Четан Сапа своите другари. Кой ли обикаляше тази нощ, освен нас около малкото езерце? Шонка и неговите хора не са били, заяви шеф Дюло. Те всички бяха в лагера и се канеха да избият пленените черни ходила. Някои вече бяха убили, други обаче бяха успели да избягат. Предполагам, че избягалият вожд се е промъкнал заедно с двама-трима свои бойци до лагера и е освободил хората си. Това означава, че някой спасил се боец от черните ходила е откраднал твоя бял жребец и пушката ти, рече Бобър на Четан Сапа. Той явно е искал за по-изкупи малко изгубената си слава пред своето племе, завръщайки се с коня и пушката на един дакота като бойна плячка. Сиксикао са същите хапливи кучета като пани и от край време са били наши врагове. Четан Сапа седеше замислен и наблюдаваше безцелно носещите се по реката ледове. Грамадните ледени блокове бяха притиснали един прекършен ствол и сега го направиха на трески. Надолу по течението върху леда се видяха стари дивечови следи. Четан Сапа съжали дълбоко, че няма право да потърси този дивеч. Но ето че върху остатъците от сняг се видяха и няколко отпечатъка от конски копита, съвсем свежи следи от неподковани мустанги. Конете се бяха препъвали и плъзгали. Върху остатъците от сняг бяха останали и очертанията на един мъничък мокасин. Черният сокол се изправи рязко и изтича на брега. Ето тук. Извика той на своите другари. Не виждате ли това тук? Следи от избягалите черни ходила, предположи съвсем спокойно Бобъра. Бива си ги хората. И те са успели да преминат през леда тази нощ, като нас заедно с жените и децата си. Черният сокол все още гледаше втренчено отдалечаващите се бавно заедно с леда следи. Тази нощ ли, казваш? Рече той. Мисля, че това е било рано сутринта. Те са намерили по-нагоре по течението по-удобно място за преминаване на отсрещната страна. Ето. Гледайте тук. Те са водили със себе си и подкован кон. Четан Сапа се върна при другарите си. Аз ще тръгна нагоре по течението, заяви той. Тия кратци сигурно са някъде наблизо. Ние ще дойдем с теб. Първоначално Четан Сапа се поколеба. Добре, съгласи се след това. Само нашите двама млади гарвани ще останат на пост край конете. Мъжете тръгнаха по брега. През тревата по склона се провираха поточета от оттичащите се локви. Слънцето затопляше кожата на хората. Четан Сапа водеше групата без никакви предохранителни мерки. Те търсеха индиански врагове, а не Лачичун. А който се приближава открито към индианците, бива посрещнат също така открито. Като повървяха известно време, те чуха предупредителен изстрел. Стрелецът лежеше на северо-исток върху едно купесто възвишение, откъдето добре се виждаше крайречната долина. Куршумът бе издал место на хождението му. Дакотските бойци се спряха. Четан Сапа вдигна празната си ръка, в знак, че няма намерение да започва бой. После дакотските бойци останаха спокойно на мястото си, за да изчакат какво ще се случи по-нататък. Изненадаха ги. На височината на склона, край който бяха вървели, неочаквано се изправи един индианец. Той стоеше на фона на далечното синьо небе висок и горд. Беше строен и израсъл прав като копия и въпреки младостта му от него се излъчваше подчертано достоинство. Той също вдигна невъоръжената си дясна ръка. В лявата държеше пушката на Четан Сапа. Черният сокол и придружаващите го тръгнаха бавно към хребета на високия бряг. Когато стигнаха догоре, се спряха на десетина крачки пред непознатия мъж и го заразглеждаха. Дакота не познаваха езика на черните ходила и предположиха, че неприятелят им не знае нито езика на дакота, нито на белите мъже. Налагаше се да се разберат помежду си с обичайния език с знаци. Четан Сапа посочи себе си изчакващия с затворено лице Сиксикао и обясни с този си жест, че случаят трябва да бъде уреден само между тях двамата. Непознатият отвърна кратко, че е разбрал и е съгласен.
След това дакотският боец назова своето име, Черния Сокол, син на Слънчевия дъжд, и врагът му отвърна с суровия си глас и с съответните знаци, Планински гръм, син на горящата вода. Дакота бяха навикнали напълно да прикриват пред непознати своите чувства и външно да проявяват пълно безразличие, който навик им бе донесъл славата, че дори не умеят да се смеят. Така сега бронзовите им лица останаха неподвижни, колкото и силно да им бе направило впечатление името, което току-що чуха. Планински гръм беше млад, но си бе спечелил вече голяма бойна слава и през миналите години, когато така и хто живееше още във връжда със своето собствено племе, Планински гръм бе станал кръвен брат на младия Дакота. Четан Сапа не желаеше да говори сега за това, не искаше и да мисли за него. Той не можеше и да допусне дори така и хто да е намерил сред племето на Сиксика по-опитен в боя брат, отколкото сред Дакота. Четан Сапа поткани своя неприятел Планински гръм да му върне коня и пушката. Ала Планински гръм бе не по-малко упорит. Отказа и вдигнато махавката си, за да оповести готовността си да се бие. Четан Сапа обяви, че е готов да приеме предложения двубой. Младият боец от племето на черните ходила кимна на дакотския боец да го последват и повървя малко по билото на високия бряг нагоре по течението на реката, а след това тръгна пред тях. Водеше вдясно, навътре в прерията, без да се огледа нито веднъж назад. Залаяха кучета. Пред очите на мъжете се разкри ниска дулчинка, където дакотските мъже видяха малката група избягали черни ходила. Обикновено индианците издигаха своите шатри край вода. Черните ходила явно бяха спрели само за малко в безводната дулчинка, когато вождът им откри групата дакота и се сблъска с тях. Десетина души седяха без шатри или завивки върху тревистата земя, някои от тях бяха ранени. Два коня пасяха и Черния Сокол видя красивия бял жребец. Видът на коня разпали отново яда му. Той остана заедно с своите другари по средата на дулчинката. Жените и децата на черните ходила се изтеглиха мълчаливо в широк кръг назад. Те всички бяха добре облечени, в бели кожени дрехи, украсени с красива везба. Вниманието на дакота бе привлечено от едра девойка, която носеше на ръце убито момче. Когато тя седна отново на земята и положи тъжно мъртвото дете върху скута си, погледът на боеца остана за миг спрян върху нея. После Четан Сапа отново насочи вниманието си към своя неприятел, който сега пристъпи пред него, съпроводен от двама бойци. Мрачни и с омраза в погледа стояха сиксикауските бойци пред дакотските. Черните ходила бяха нападнати от дълги ножове и от дакота, от Шонка и неговите мъже, и не можеше да се предполага, че те знаят за връждата между дакотските бойци за черните ходила. Шонка и Четан Сапа принадлежаха на една и съща вражеска племенна група. Вождът на черните ходила остави всичките си оръжия с изключение на томахавката, бойната секира с стоманен резец. Това бе оръжието, с което Планински гръм смяташе да се бие. Тогава и Четан Сапа предаде всичките си оръжия на своите другари и запази само употребяваната от дакота каменна сопа. Тя се състоеше от един яйцеобразен камък, закрепен за дълга дръжка от як, раздвоен горе и същевременно еластичен върбов клон. Вождът на черните ходила описа с крачки голям кръг в дулчинката и посочи с знака за скалпиране, че всеки, който напусне този кръг, трябва да се смята да победен и да се счита плячка на врага. Четан Сапа даде съгласието си. Той не искаше да губи време и бързаше да започне борбата веднага. Затова пристъпи в кръга, където или щеше да победи, или трябваше да умре. Вождът на черните ходила също влезе, без да се двуми, в очертаното бойно поле и застана срещу Четан Сапа. Междувременно всички останали бойци напуснаха кръга. Тъй като слънцето грееше от изток, двамата бойци бяха застанали един срещу друг в посока север-юг, за да предпазят очите си от ослепителните лъчи. Няколко секунди никой не се помръдна. Извън кръга стояха другарите на двамата бойци, дакота и черни ходила. Те се бяха подредили от към страната на онзи, чиято победа желаеха. Сега обаче Четан Сапа не мислеше вече за своя кадрокос приятел от детските игри, а и Планински гръм сигурно бе забравил своите бойци и жените и децата, чиято последна опора в това тежко положение беше само той. За двамата стоящи вътре в кръга мъже сега не съществуваше нищо друго освен врагът. Кой щеше да започне борбата? Дали щеше да полети бойната секира, или щеше да бъде нанесен първият удар? Това бяха сега единствените въпроси. Никакъв звук, произнесен от човешка уста, не смущаваше наситената с опасност тишина.
Само грохотът и звънкият трясък на невидимата от тук ледоносна река достигаха до бойното поле. Вождът на черните ходила нападна пръв. Той заложи в сико на една карта и хвърли томахавката си. Не се бе засилил отдалеч и не даде време на врага си да предвиди нападението, а запрати бойната си секира с увиснала надолу ръка. Въпреки това бе вложил много сила в удара и оръжието прелетя яростно краткото разстояние към средата на тялото на Четан Сапа. Дакотският боец едва успя да отстъпи. Острието на свистящата томахавка откъсна малко кожа от левия му крак. С почти ненамалена сила секирата отлетя нататък и падна на земята чак извън очертания кръг. Това беше майсторски измамен удар. Но той не бе успял и вождът на черните ходила бе изгубил оръжието си. Ханх! Проехтя от кръга на наблюдаващите черни ходила. Нито един мускул върху лицето на планински гръм не потрепна. Сега Четан Сапа вдигна своята бойна сопа. И я захвърли настрани. Според своите индиански понятия за чест, той се отказа от оръжието, с което врагът му в двубоя не разполагаше вече. Двамата врагове скочиха един към друг и започнаха да се борят. Четан Сапа скоро усети своето предимство. Лявата ръка на неприятеля му бе улучена по време на боя край лагера до езерцето с прикладна пушка и сега отказа да му служи. Дакотският боец се надяваше да повали другия, но планински гръм все още се задържаше на крака и острите викове на наблюдаващите бойци насърчаваха борещите се. Тогава черния сокол усети следена тръпка, че и неговите сили започнаха да му изневеряват. Старата рана на гърдите му започна да кърви. Ръцете му отпуснаха тялото на неприятеля. Четан Сапа се олюля назад и се окопи тичак, когато вече стоеше на колене в мократа трева. Световъртежът му отмина и той отново видя всичко около себе си. Измъкна празната кожена кания на ножа си от колана, притисна я върху раната и придърпа върху нея превръзката от лико. Надяваше се, че поглъщащото силите му кървене ще престане. После се изправи и много добре знаеше, че вождът на черните ходила можеше да се сползва от това време, за да го нападне. Но един двубой между представители на племето на Сиксикао и на Дакота не се водеше по правилата на петлеоборството. Сега, когато черния сокол отново застана на крака, вождът на Сиксикао го нападна. Дакотският боец обаче успя да хване дясната ръка на неприятеля си и да я извие, а после юмрукът на Четан Сапа удари силно вожда на черните ходила. Планински гръм полетя назад. Без да се помръдне, той остана да лежи по гръб. Четан Сапа се наведе и докосна безпомощния млад човек, за да ознаменува своята победа. Небето беше синьо. Все още росната от дъжда трева блестеше. Конете и кучетата миришеха на изпаряваща влага, а вятърът, който вееше сега от север, носеше свеж полъх. Четан Сапа протегна настойчиво ръка и получи обратно всичките си оръжия, също така и оръжията на победения. Пристъпи към прекрасния бял кон и освободи предните му крака от въжето. Поведе танцуващото животно за юздата към средата на падинката. После нададе остър боен вик и другарите му също го подеха. Четан Сапа се огледа изпитателно в кръга на черните ходила и погледът му отново се плъзна по девойката, която държеше мъртвото момче в скута си. Тя подаде отпуснатото тяло на момчето на една друга жена. Краката изтъпваха леко и стръковете трева, които се огъваха драговолно под стъпките й, отново се издигаха неповалени подир нея. Черния сокол, който не бе свикнал да обръща внимание на жените, изчака все пак несъзнателно, докато девойката застана до него. Мъката я бе освободила от всякакъв страх. Тя погледна врага и тясната й ръка посочи към бойната секира на победения, която победителят бе пъхнал без кания в колана си. С мрачно лице боецът се помъчи да прочете израза на лицето на непознатата девойка. Какво искаше тя? Девойката стоеше съвсем спокойно като стълб, когато вятърът е престанал да вее. Четан Сапа извади плененото оръжие от колана си и го подаде. Девойката коленичи на земята, подпря лявата си ръка с два издадени напред пръста върху тревистата почва и удари с сила. Швирна кръв. Тя се изправи с усъкътената си ръка и подаде обратно оръжието на дакотския боец. После се върна обратно при своите, спокойна и тиха, както бе пристъпили напред. Сега Четан Сапа вече знаеше коя бе тя. Не можеше да бъде никоя друга освен Сито Панаки, сестрата на планински гръм. По този начин тя бе дала израз на мъката си за победения брат, както изискваше обичаят на нейното племе. Бобъра се приближи до лежащия на земята вожд на черните ходила. Сред своите ли ще го оставиш да умре?
попита той черния сокол. Струва ми се, че в него още има живот. Чапа докосна привидно изпадналия в безсъзнание, за да се увери дали предположението му е вярно. В същия миг обаче усети как някой го стисна силно за китката на ръката и когато подскочи, за да се освободи, срещна горящите от омраза очи на един боец от племето на черните ходила. Двамата мъже веднага се вкопчиха в борба. Четан Сапа мигновено разбра какво се бе случило. Боецът от черните ходила навярно бе помислил, че бобър, който бе докоснал безпомощния вожд, смята да изпълни така наречения удар на езика на пограничните жители Ку, а случаят беше по-особен. Според старите поверия, чието произход вече не бе познат дори на индианците, докосването на падналия враг означаваше втора победа над него. По време на борбите с коне на прерийните племенни групи всеки отбор се опитваше да удари падналия или ранения си враг още веднъж с копието, докато неговите другари правеха всичко възможно, за да запазят убитие или повеление от това докосване, и по този начин битката между двата отбора се ожесточаваше непрекъснато все повече. Бойците от черните ходила сигурно бяха предположили, че бобър иска да нанесе именно този удар, и затова веднага се бяха нахвърлили върху него. Четан Сапа не можеше да извика на Сиксикао, тъй като те не разбираха неговия език, пък и при създалото се положение никой не можеше да очаква, че те биха имали търпение да обърнат внимание на неговите обяснителни знаци. Един нов бой беше неизбежен. Дакотските бойци бяха много повече на брой и много по-добре въоръжени. Успяха веднага да победят тримата все още боеспособни Сиксикао, да ги обезоръжат и да ги овържат с ласата си. Чак когато пленниците вече лежаха в тревата обаче, дакотските бойци разбраха какво се бе случило по време на боя. Стария Гарвен, бащата на Гарвеновите братя, лежеше с разбит череп по лице. Бойната секира на един от сиксикауските бойци го бе улучила в главата. А планински гръм беше изчезнал. Той се бе възползвал от възможността да избяга и сега дакота чуха надалеч ударите от копитата на неговия сив жребец. Четан Сапа яхна своя бял кон и препусна подир беглеца. Смъртта на стария Гарвен изпълваше дакотския боец с нова ожесточена омраза. Беглецът, изглежда, бе поел на север. Почти не се виждаше вече във вълнистата местност. Само твърде рядко Четан Сапа съзираше, препускайки развяваща се черна коса или тъмната грива на сивия жребец. Тогава той стреляше. Надяваше се, че двамата Гарвенови братя, които бяха на пост край конете, ще чуят изстрелите му и ще бъдат на щрек. Вождът на черните ходила притежаваше великолепен кон. Непрекъснато му се удаваше да измами преследвача си. Четан Сапа се чувствуваше като ловец, комуто смятаният за убит вече дивече успял да се изплъзне. Препускаше, като забрави и времето, и другарите си. Когато най-после отново се овладя, той разбра, че бе изстрелил и последния си патрон. Белият му жребец накуцваше и когато Четан Сапа вдигна очи към слънцето, то отдавна вече бе започнало да се спуска към западния хоризонт. Дакотският боец се спря сред безкрайните еднообразни възвишения на местността. Слюнката бе пресъхнала в устата му, езикът му бе залепнал за непцето. Челото и вратът му бяха мокри от пот, мокри като слабините на белия му жребец, които непрекъснато се вдигаха и спускаха. Превръзката на гърдите му отново се беше смъкнала. Той се задъхваше. Лежеше отпуснат върху коня си с полупритворени очи. Беше готов да убие пеещия весело коз. Добре, че никой не можа да го види в това състояние. Той се стегна и се взря в следите, оставени от галопиращия кон на врага му. Между тревата бе изровена влажна пръст. Безсмислено беше да продължава преследването. Вождът на черните ходила беше избягал. Неговият жребец, изглежда, беше също така неуморим и бърз, както колестият кон на Токаихто. Четан Сапа се насочи обратно към утринния лагер край брега, където двамата Гарвенови братя още стояха на пост край конете. Четан Сапа трябваше да им съобщи, че баща им е убит. Двамата млади мъже посрещнаха новината мълчаливо. Подкараха конете си заедно с черния сокол към долчинката, където се бяха борили двамата бойци и завариха там своите другари край мъртвеца. Синовете вдигнаха тялото на баща си, защото никой мъртвец не биваше да докосва земята. Те положиха всичките му оръжия до него, загърнаха го в една завивка и го завързаха за коня му. Жените и децата на черните ходила седяха в полукръг, безмълвни и тъпо примирени. Черния сокол и шеф Дюлу отглеждаха прерията. Не се забелязваше нищо подозрително.
Тогава Четан Сапа обяви, че въпреки липсата на вода ще използват дулчинката за нощувка. Реката беше достатъчно близо. Който искаше, можеше да си напълни оттам меха. Планински гръм ще се върне тук, заяви той на своите другари. Неговите жени и деца са при нас. Не се грижи за този сиксикал, отвърна Бобъра. И двете му ръце са пострадали. Той няма наблизо бащи и братя. Лешоядите ще го изкълват. Четан Сапа не отвърна нищо. Излегна се върху един склон и гледаше към настъпващата нощ. Останалите също не говореха и заедно с мрака над малкия кръг от хора се разтла и мрачното им настроение. Единственият, който все пак бе помислил, заради всички зажизнените нужди на другарите си, беше Бобъра. Той бе използвал времето, което Четан Сапа бе употребил за безуспешното си преследване, за да убие две прерини кучета. Не беше лесно да се хванат тези дебели гризачи, които живееха в мрежа от ходове под земята. Бобъра обаче бе успял да измами два спринка. Той удря плячката си и доведе една млада вдовица на боец от черните ходила да свърши останалата работа. Тя трябваше да намери сухи дърва, което никак не бе лесно, да опъне една кожена завивка върху четири раздвоени горе пръчки и да запали огън отдолу. Покривката разпределяше дима в страни и огънят не можеше да се вижда много надалеч. Индианците обичаха да използват тази предохранителна мярка за прикриване на огъня, за да бъдат сигурни, че неприятелските съгледвачи няма да ги видят. Когато парчетата месо се опекоха, Бобъра ги раздаде. Най-хубавите получиха гарвановите братя, после дойде редът на Четан Сапа и на шеф Дюло. Чапа просна краката си към огъня и се отдаде на удоволствието да чувства топлината, която му бе липсвала цели седмици, и яде последен. Току поглеждаше през това време нагоре към своя слаб приятел и много добре разбираше, че той не желая да разговаря. Четан Сапа носеше отговорност за своите другари като техен предводител и се чувствуваше виновен за смъртта на стария гарван. Той бе подпрял глава върху ръката си и гледаше към светлините и сенките на лунната нощ. Успяваше да различи отделни подробности на местността и на хората и животните. Дори виждаше и багри, толкова ясно блестеше полумесецът от небето. Няколко кучета на черните ходила се караха с един койот, който демонстрираше смелостта си отдалеч, джавкайки. Конете вече се канеха да спят, само белият жребец беше все още гладен и пасеше. Черния сокол очакваше младия вожд на Сиксикал. Той беше убеден, че младият човек ще се върне и ще се опита поне да поговори с своите и да им нареди как да се държат. Дакотският боец забеляза, че девойката си Топанаки се бе отдръпнала в най-задната, най-отдалечена от Дакота редица на своите хора. Тя също очакваше, че планински гръм ще се върне и искаше да улесни брат си да се приближи по-лесно тайно към нея. Сега, докато месецът още грееше, той нямаше да дойде. Но сигурно щеше да се опита късно през нощта, когато луната залезе. Девойката седеше приведена над мъртвото дете в скута си. Тя можеше да бъде сестра на Уинона. След полунощ Бобъра смени двамата гарвани от дежурството им. Младите бойци се приближиха и седнаха до коня, върху който бе завързан баща им. Кучетата на черните ходила се бяха свили на кълбо и не лаяха повече. Жените и децата, които бяха попаднали от пленничеството при дългите ножове в пленничество при Дакота, седяха плътно притиснати едни до други. Те не се осмеляваха да подхванат оплакваческата песен за своите мъртъвци. Само двамата гарвани започнаха да изливат тихо с песен тъгата по смъртта на своя баща. Под светлината на луната Четан Сапа забеляза един човек, който се приближаваше отдалеч през прерията към лагера. Когато се изкачи върху гребена на едно възвишение, той целият се откри, после отново изчезна в следващата дулчинка. Наблюдаващият го Четан Сапа вече знаеше, че приближаващият се е индианец. Той притегли пушката до себе си. Приближавайки се сред лунната светлина, човекът бе удобен прицел. Сега Четан Сапа го позна. Планински гръм се завръщаше. Той не се беше опитал да се прикрива, затова Четан Сапа го остави свободно да се приближи. Кучетата скочиха в съня си. Бяха надушили своя господар. През групата на сгушилите се жени и девойки премина някакво движение подобно на вълна, повдигната от внезапен напор на вятъра. Миг след това те отново седяха спокойно и привидно безучастни и само по шепота, с който започнаха да успокояват разбудилите се деца, можеше да се съди, че не мислят да заспиват отново. Черният сокол не се помръдваше от мястото си.
Остана да лежи в тревата и когато планински гръм се приближи до края на долчинката, врагът се спря там и сякаш изчакваше нещо. Четан Сапа го остави да чака и да си стои там. В нощта вражеският вожд изглеждаше още по-едър. Всички мъже се бяха събудили и гледаха към младия си ксикал. Конете бяха станали неспокойни и надигнаха глави. Горе върху купестото възвишение Четан Сапа видя дулото на пушката, която бобъра държеше насочена към новопристигналия. Вождът на черните ходила дълго остана на мястото си. Когато се убеди, че врагът му не смята да му препречи пътя, той се отдели оттам. Заобиколи жените и децата, без да ги погледне, и се приближи към своите увързани бойци. Омотаните в ласа тела лежаха в тревата между временното огнище и Четан Сапа. Дакотският боец почти не бе раздвижил глава, ала погледът му не изпускаше нито едно движение на планински гръм. Младият си ксикал се спря. С дясната си изкълчена ръка, която висеше надолу, той даде знак на своите хора. Шеф Дюлу държеше револвера си готов за стрелба. Едно момче от черните ходила се изправи и се приближи към своя вожд. Вождът раздвижи устни, вдигнало очи нагоре към него, момчето отгадна думите му. Черния сокол сам не можеше да си обясни защо не предприема нищо. Крайниците му се бяха напрегнали от някакво неопределено очакване. Момчето на черните ходила явно бе получило някакво нареждане. Пропълзя под завивката, под която гаснеше жравата от огъня, и извади стиска клонки, която раздуха така, че те пламнаха червени. Междувременно планински гръм се отпусна на земята. Беше седнал с гръб към тримата пленници и с лице към Четан Сапа. Положи дясната китка на ръката си върху лявата и остана в тази стойка на увързан пленник, докато момчето дойде и сложи разпалените пръчки върху голото му рамо. Момчето се върна при жените, а младият вожд остана седнал, сякаш не гореше неговата кожа. По този начин той съобщаваше на бойците, които не знаеха неговия език, че се предава и че е готов да умре сред мъчения като боец. Той поде бавно песента на умиращия. Хие, хие, хайо. Славата, че е умрял храбро, беше единственото нещо, за което той искаше още да се бори. Четан Сапа го погледна. Още като 8 годишно момче той самият, Дакота, бе седял край огнището в шатрата на баща си и бе поставил върху ръката си запалени трески, за да се научи да понася болки. Той знаеше на какво мъчение се бе подложил планински гръм. Нито един мускул не потрепваше върху лицето на този човек, чиято разярена гордост бе по-силна от всяко мъчение. Четан Сапа се изправи и мина край увързаните мъже и огнището към конете. Връщаме се при тока и хто, каза той на своите другари. За какво да оставаме повече тук? Този, когато очаквахме, дойде. Ние ще отведем черните ходила с нас. И той махна с ръце към жените и децата, които се изправиха послушно. Бобъра слезе от купестото възвишение и кимна на младата си ксикалска вдовица. Тя загаси жравата, вдигна завивката, която прикриваше временното огнище, и я отнесе при коня на Бобъра. Двамата гарванови братя вдигнаха увързаните врагове и ги затегнаха върху гърбовете на своите коне. После освободиха предните крака на конете от връзките. Планински гръм видя приготовленията за тръгване. Той се бе изправил и изчакваше дали дакотският боец ще го убие, или ще го върже. Четан Сапа обаче бе яхнал вече своя кон. Когато мина с него край врага си, когато бе победил и все пак не го бе победил до край, той му кимна да върви и чуждият вожд тръгна подир жените и децата. Едрата му фигура стърчеше над тях. Черният сокол яздеше ходом подир своя неприятел. Другарите му яздеха отляво и отдясно, за да надзирават и охраняват групата пленници. Отстрани на по-възрастния гарван вървеше конят, който носеше мъртвия си господар. Девойката си Топанаки бе взела на гръб трупа на момчето, от който не искаше да се отдели, и вървеше начело на своите хора, прегърбена под тежестта. Малката група стигна през поляните до оставената от кервана на мечата орда следа, която ясно се виждаше под лунната светлина и водеше нагоре по течението на реката. Дори и силният дъжд не бе успял напълно да измие следата. Четан Сапа я следваше заедно с своите другари и пленниците. Че тока и хто бе свърнал на запад, не беше добър знак. Той явно е сметнал за невъзможно да поеме направо на север. Хората се придвижваха цялата нощ, чак до сутринта. Когато лъчите на изгряващото слънце разкриха край реката следите от предишно място за почивка на преселниците, Четан Сапа нареди групата да се установи там. Починаха си само няколко часа.
Под уморителната топлина на пролетния ден хора и животни тръгнаха отново нагоре по край бучащата река. По обраслите хълмове вече се подаваха връхчетата на млади треви от слънцето и дъжда, първите цветове вече бяха подали главички. Бялата роза цъфтеше на воля, листенцата на цветовете й бяха нежни и красиви, но мъжете гледаха това цвете с смръщени чела, защото то предвещаваше топенето на снеговете в планините и прииждането на реките. Делаварът бе дал на девойката, която носеше убитото момче, едно войнишко одеяло, взето от лагера на дългите ножове край високата топола. Загърнаха трупа в одеялото и младата вдовица, която бе помогнала на бобъра, смени си топанаки в носенето. Лицето на младата жена излъчваше любезност и закачливост и дори сега, когато тя беше тъжна и изнурена, то все още бе запазило тези си черти и въпреки слабостта изглеждаше закръглено. Едно малко момченце се държеше все о нея, навярно беше сина ти. Чала все повече наблюдаваше тази жена с добро чувство и благоразположение. Без почивка вървяха жените и децата час след час, както бяха навикнали от край време, а дакотските бойци яздеха равнодушно ходом подир тях. Четан Сапа очакваше врагът му да се строполи от умора и изтощение, но пленникът усещаше изпитателния поглед на врага си и коленете му не се подгъваха. Откакто бяха тръгнали, черния сокол и другарите му почти не бяха разменили нито дума. Сега най-после бобъра сякаш не можа повече да се сдържи. Какво смяташ да правиш с тези толкова много жени? Подпита той и когато черния сокол не му отговори, добави, не си мисли, че аз мога да взема повече от тази тук в моята шатра, останалите ти задръж при себе си. Защо не ги остави там, където бяха? Да ги оставя да умрат от глад ли? Те нямат вече свои бойци, нито пък оръжие. Бобъра се изненада от тези думи и загледа приятеля си отстрани. Е, да. Щом като така мислиш. Черният сокол гледаше упорито напред. Той беше предугадил въпроса на бобъра и се бе ядосал още преди приятелят му да го бе задал. Дакотските бойци отиваха на смени един по един на разузнаване. Когато попладне по-старият гарван се върна от един такъв обход, той съобщи, че се е натъкнал на съгледвач на тока и той, че бивакът на мечата орда е само на още няколко часа път от тук. При вечер приближиха новия бивак. Съгледвачите сигурно бяха съобщили вече за приближаването на бойците, за смъртта на стария гарван и за пленените черни ходила. За победата на черния сокол и неговите другари на Дроучи Шонка керванът отдавна вече знаеше, тъй като конете и катарите, плячкосани от вражеската военна част, вече бяха пристигнали. Сега насреща на пристигащите се появиха кафява кожите момчета и пред всички яздеха двете мечи момчета. Конете им бяха от плячкосаните. Няколко кучета вълча порода тичаха току под краката и около младите ездачи. Сега момчетата дръпнаха конете си за задните крака, те размахаха предните и заобиколиха завръщащите се заедно с пленниците. Така обкръжени, те поведоха малката група нагоре по течението на реката до скритата падинка, откъдето неочаквано се откри поглед към шатрите. Ето ги техните шатри, новата родина на бездомниците. Върху кожените стени блестяха с силните си бои защитните заклинателски знаци под лъчите на вечерното слънце. Тъй като изминалият ден беше топъл, жените и дъщерите бяха освободили чергилата от опъващите ги колчета и ги бяха отметнали нагоре. Завръщащите се бойци вече видяха завивките и кожите, паниците и гърнетата вътре. Близо до лагера черния сокол спря своя жребец. Погледът му се плъзна към изрисуваната с гърмящи птици и змии заклинателска шатра. Хаванчита пристъпи навън. Черният сокол и неговите мъже скочиха от конете и се приближиха към беловласия заклинател. Съобщиха му спестеливи думи какво се бе случило и посочиха мъртвия гарван и пленниците. За убит боец се отмъщава с друг убит, отсъди старият заклинател и като извади ножа си, го забоди право в сърцето на един от тримата увързани черни ходила. Убитият падна на земята. Той принадлежи на гарвановите братя, продължи коравосърдечният Хаванчита, и той, и скалпът му, и оръжията му. Скалпът и оръжията му трябва да придружат стария гарван по пътя му към вечните ловни райони. Ще ги положите край него. Така заклинателят зачете прастарите закони за междуплеменното отмъщение, които поддържаха една нестихваща връжда между отделните индиански племена. Четан Сапа подаде мълчаливо на двамата гарванови братя оръжията, които бяха принадлежали на убития боец от племето на черните ходила. Братята ги поеха и отнесоха мъртвия си баща, убития от Хаванчита Сиксикауски боец,
както и оръжията му в своята шатра. Приглушено се понесоха тъжните вопли за убития Гарвен, който бе отмъстен, но не можеше вече да се съживи. Мустангите и катарите на Роучи на Шонка съветът ще разпредели между отделните шатри, продължи да се разпорежда най-старият член на племето с останалата част от бойната плячка. Живите черни ходила са твой, Четан Сапа, заедно с всичко, което са притежавали, и ти можеш да се разпореждаш с тях, както желаеш. Ще покажа пленниците на Тока и Ихто, отвърна само черния сокол. И погледна към вождовата шатра. Тя беше отворена и празна, защото вождът още не се бе върнал от похода си срещу врага на север. Щом Тока и Ихто се върне, заключи черния сокол. Той остави небоеспособния планински гръм и другите двама живи пленници в своята собствена шатра и след това разпредели жените и децата на черните, ходила между шатрите, които се нуждаеха от работна ръка. Чала отведе милата млада жена в своята шатра. Научи там нейното име, подиграв чийката, и разреши мълчаливо да доведе и 5-годишното си момченце. Светкавичен облак наблюдаваше новата си майка изпитателно, показа и всичко в шатрата, доведе 2 другарчета за стреснатото момченце и след това отиде отсреща в шатрата на Четан Сапа. Там победилите дакотски бойци тък му се събираха отново край своя предводител. Той ги беше поканил на вечеря. Свет, кавичен облак се зае да помогне на Монг Шонгша. Девойката разстла ругоските от лико и подреди паниците. Монг Шонгша разнесе месото. Раменете й се бяха изправили и радостта от завръщането на съпруга я бе подмладила и разхубавила. Хапеда и Часке също отдавна се бяха върнали от поляната, където след успешния нападателен поход на Четан Сапа отново пасяха много коне и катъри. Момчетата наблюдаваха от скромните си места пред входа на шатрата пленените черни ходила. Двамата увързани в ласа мъже и планински гръм бяха в шатрата. А девойката, която носеше мъртвото момче, все още стоеше мълчаливо пред входа. Сега Монг Шонгша излезе, за да й помогне. Даде и здрави, разклонени на върха прътове, за да захване за тях одеялото, в което бе загърнала мъртвото момче. Така то бе погребано, без да докосва земята. Монг Шонгша се очуди, че и непознатата зачиташе обичаите, и я поткани да влезе в шатрата. После и кимна и си топанаки седна далеч от брат си, вперили я поглед право пред себе си млад си ксикаоски вожд. Охитика, съседското куче, влезе в шатрата. Всички се очудиха, когато то отказа кокала, който шеф Дюлу искаше да му подари, и пристъпи предпазливо към планински гръм. Вождът не бе седнал в шатрата на врага. Стоеше прав близо до кожената стена. Кучето го подуши и залая в очакване. Мъжете наблюдаваха държането на животното. Сякаш го познава. Кадрокосия чала беше силно очуден. Охитика на остри уши и обърна гръб на пленника. Миг след това изтича вън от шатрата и се понесе с издадена напред глава към поляната. По същото време и мъжете дочуха отдалеч Гарванов грач, с който посрещаха завръщащите се бойци. Мъжете не се съмняваха вече, че това е самият Тока и Ихто заедно с своите хора. Той идеше към лагера от към запад, макар че бе отишъл да търси врага на север. Това сигурно имаше значение, дори и завръщащата се птица не лети по права линия към скритото си гнездо. Четан Сапа и приятелите му очакваха вожда и неговите бойни другари край брега. Сред приближаващите не липсва никой, мъжете нито бяха окървавени, нито ранени. Тока и Ихто мина бавно заедно с своите другари между издигнатите шатри. Пътем те направиха първите си кратки съобщения. Съгласен ли е Четан Сапа да дойде в моята типи и да ми разкаже какво се случи? Попита вождът. Веднага, щом се нахраниш. Мъжете се сбогуваха за сега шеф Дюлу и Бобъра останаха в шатрата на черния сокол. Скоро там се образува отново голям кръг бойци, тъй като вътре бяха влезли и членовете на Съюза на червените елени, които бяха придружавали Тока и Ихто, и сега напълниха лулите си в шатрата на своя предводител Четан Сапа. А вие какво правихте, докато ние задигахме конете на Роучи Шонка? Заразпитва Четан Сапа Чотанка. Нямате вид да сте водили бой. И не сме. Това е някаква загадка, която ние не можем да си обясним. Дългите ножове от северните фортове дойдоха и скоро след това най-неочаквано побягнаха с конете си. Бобъра на остри слух. И на къде побягнаха? Поеха на северо-исток, сякаш искаха да се върнат край устието на жълтокаменната река. Ние се бяхме скрили между възвишенията, за да ги нападнем, преди те да се усетят, но тъй като си тръгнаха, ги оставихме да си вървят.
Нашите съгледвачи ще ги следят. Каква светкавица е улучила мозъците на тия койоти? Чотанка се усмихна. Светкавицата имаше дълги крака и тичаше като антилопа. Татокано! Татокано! Бобъра заплеска шумно по бедрата си. Татокано! Да! Но ти откъде знаеш? Знам аз. Бобъра скочи. Той ни спаси. Да, вие трябва да знаете това. Ние го пуснахме да избяга, като преди това му казахме, че смятаме да нападнем северните фортове. Той е съобщил това на дългите ножове и те са тръгнали обратно към своите фортове, за да ги защищават от нас. Черния сокол поглади с ръка косата си. Завърналите се заедно с Тока и их тобойци се очудиха много на всичко, което чуха откъслечно, и все още не можеха да свържат събитията. Бобър им разказа всичко най-подробно и пожена колкото признание, толкова и веселие. Ти справо носиш името си хитрия Бобър, рекоха мъжете. Спестихте ни жесток бой. Ние бяхме между два огъня, но Четан Сапа и Чала изгасиха и двата. Дългият нож Роуч седи заедно с Шонка край езерцето на оттатъшния бряг на ледената река, а останалите се отдалечиха натам, където не могат да ни намерят. Само че дългите ножове от северните фортове, подведени от хитрината на Бобъра, скоро ще се върнат. Онзи, който ги води. Говорещият млъкна посредата на изречението. Кой ги води? Поиска да узнае черния сокол. Вие всички го знаете. Онзи с червените коси и жълтите зъби. Така и хто го видя. Мъжете мълчаха един миг. И не биваше да го убие, за да не ви издаде, така ли? Да, така беше. Бойците всмукнаха дима от лулите си. Когато той дойде, ще видим още веднъж зор, преди да се прехвърлим на оттатъшния бряг на Минисоус. Черния сокол изрече на глас мислите и загрижеността на всички. Бобър движеше пръстите на краката си. Колко пъти има още до тинестата вода? 3 до 4 нощувки, гласеше отговорът на Чотанка. Така ни каза Тока и Хто. Ще трябва да преминем през възвишенията, после през равнината, където няма да имаме повече никакво прикритие. И след това през тинестата вода, на която сега се топи ледът, продължи Бобър. Ето на, погледнете жълтокаменната река, същата ще бъде гледката и горе при Минисоус. Пък може ледът да се е свлякал, преди ние да стигнем, и водата да е преляла през бреговете си. Тебе твоята подигравчийка ще те прекара с лодката, рече Четан Сапа. Да, можеш да я накараш да го стори и тъкмо ще видиш дали я бива за работа, допълни шеф Дюло. О, тя е чудесна жена. Нека ти е честита, ти заслужаваше добра жена. Какво ще правите обаче с тези омотани пленници, като тръгнем? Не вярвам Тока и Хто да ни остави още дълго да лежим върху завивките си и да си пушим лулите. На Четан Сапа явно му стана неприятно, когато разговорът отново се насочи към черните ходила. Продължавайте да си пушите и си поизтегнете краката, преди да тръгнем отново на път. Поткани той гостите си. Аз ще отскоча отсреща до вожда. Ще му докладвам и ще видя какво ще заповяда той. Черният сокол се изправи. Когато излезе от шатрата си, небето беше още светло, огненият слънчев диск тъкмо изчезваше на запад зад обраслите с трева възвишения и дулчинката, и шатрите потънаха във вечерна сянка. От към заклинателската шатра на Хаванчита се носеха ниски злокобни звуци. Старецът разговаряше с духовете. Шатрата на Тока и Хто бе издигната на няколко крачки от неговата. Сега чергилата на стените на вождовата типи бяха спуснати додолу и не даваха възможност да се вижда какво става вътре. Охитика седеше пред входа и ближеше с дългия си червен език рунтавата си черна козина. Когато Четан Сапа се провря през чергилото на входа, той влезе в мрак. Обзе го чувството, че може би не биваше да влиза, но вече беше късно. Той придърпа плътно чергилото зад гърба си и остана на входа, докато сенките вътре се оформят пред очите му в фигури, и видя ясно Тока и Хто. Вождът стоеше зад празното огнище. Държането му направи впечатление на Четан Сапа. Той нито се бе изправил току-що, нито пък имаше намерение да седне, освен това извърнатата му към огнището стойка не оставяше съмнение, че той се е разхождал досега из шатрата и изведнъж се е спрял. Вождът приличаше на човек, който разговаря с някого, но в шатрата не се виждаше никой, към когото той да бе насочил думите си. В дъното на шатрата седяха безмълвно Уинона и Унчида. Малкото кафяво мече лежеше до девойката. Черният сокол усети, че го стрелна някакъв чужд и странен поглед.
Един единствен път до сега бе забелязал той същия блясък в очите на вожда. То бе, когато убиецът на Матоталпа беше влязъл в шатрата на сина му. Сега зловещата светлинка отново блестеше, но веднага загасна и тока и хто тръгна с привичната си, прикриваща всички чувства любезност към госта. Покани го да седне, но боецът помоли да остане прав и да докладва накратко. Вождът го изслуша с насочено внимание и без да задава междинни въпроси, също така на крака. Когато Четан Сапа привърши, настъпи пауза. Тока и хто не каза нито дума за големия успех на Четан Сапа и нито дума за грешките, които той бе допуснал. Нито дума за смъртта на стария гарван. Нито дума за пленяването на планински гръм. Свободен ли бе Четан Сапа? Мълчанието на Тока и хто подтискаше боеца. Ако Тока и хто се бе разсърдил, на Четан Сапа щеше да му бъде по-леко. Кога тръгваме? Попита той прегръкнало своя вожд. Тази нощ. Трябва да използваме времето, докато враговете ни търсят по фалшива следа. Искаш ли да видиш тримата пленени черни ходила? Моят брат е пленил тези бойци. Нека постъпи с тях, както желае. Такова е решението на Хаванчита. Когато Тока и хто изрече тези думи, Четан Сапа потрепера вътрешно, защото сякаш усети онова чувство, което вълнуваше вожда, без той да каже и дума за него. Още като момче на 14 години Тока и хто се бе видял принуден поради строгостта на прокудения си баща и поради едно нещастно стечение на обстоятелствата да убие собствения си по-малък брат. Раната, която тази смърт причини и на него самия, бе зараснала лошо. Белезите понякога болят по-късно. Сега вождът бе изправен пред решението да остави своя някогашен другар и кръвен брат планински гръм да умре. Четан Сапа беше виновен, задето се бе стигнало до там, и Хаванчита се опитваше да го тласне още по-надолу по този стръмен път. Боецът обаче искаше да се освободи от гъстелака на враждуването между червенокожите мъже, в който отново бе попаднал, воден от своята воински гордост. И при това сам не знаеше какво трябва да стори. Тока и хто беше крайно чувствителен, когато се породеше съмнение, че той не разсъждава и не чувствува напълно и във всяко отношение като истински дакота. Четан Сапа не можеше да отвори дума пред вожда за кръвното му братство с сиксикауския вожд. Боецът сви устни изрече тъкмо обратното на онова, което му бе на сърцето. Пленниците са бреме за нас. Аз ще ги убия веднага, ако ти смяташ, че това е правилно, така и хто. Сега нямаме време да празнуваме победи. Ще вземем с нас скалповете на сиксикауските бойци и нашите родственици, а сини бойните ще ни посрещнат радостни в своите ловни райони, ако ние им занесем скалпа на планински гръм и им разкажем, че сме чули неговата смъртна песен. Той се би храбро и ние можем да се похвалим с нашата победа, заключи черния сокол с глас, който показваше, че той иска да се пребори сам с себе си и с по-добрите си намерения. Да. Тока и хто успя да каже тази единствена дума. Четан Сапа се постара да не погледне към своя вожд. Срамуваше се и започна да се разхожда напред-назад из шатрата с сведен поглед. Беше през нощта, заговори той тихо. Аз очаквах планински гръм и размишлявах и моите мисли тръгнаха в друга посока. Видях мислено дългите ножове, които бяха нападнали тези черни ходила и които застрашават и нас. Аз не го вързах в ласото си, младия вожд, сина на горящата вода, и взех с нас жените и децата от неговото племе. Но ако ти заповядаш да ги убия, аз ще го сторя. Само ако аз заповядам ли? Само тогава. А ако аз не искам да убия планински гръм, заговори Тока и хто толкова бавно, сякаш избутваше някаква голяма тежест, ако аз, Четан Сапа, не ти дам заповед да убиеш пленниците, ти си готов да подадеш ръка като брат на мъжа, с когото си се бил, така ли? Готов съм. Той не е по-малко достоен от мен. Но нима тогава ние ще трябва да живеем при черните ходила и да започнем да убиваме нашите брати асини бойните от другата страна на Минисоус? Не, ние не желаем това. Ние искаме да живеем в мир с тях. Ръката на Тока и хто ще убива занапред само онези предатели, които служат на нашите врагове за 10 долара на месец. Четан Сапа вдигна поглед и погледна Тока и хто в очите. Отдавна ли твоите мисли вървят по тези пътища, мой брат кой вожде? Да, аз стигнах до тези мисли като момче. Когато бях приет за боец, ги изговорих на глас пред черните ходила и техният заклинател искаше да ме убие заради това. Ти си първият, който споделя с мен същите мисли и ме разбира. Тока и хто сложи ръка върху рамото на Четан Сапа.
Двамата приятели напуснаха заедно шатрата на вожда и тръгнаха през лунната светлина на започващата нощ към шатрата на черния сокол. Нощният вятър повяваше над травите и край погребаното мъртво момче. Кръкът на Тока и Хто се спря за миг пред малкия ковчег, който се състоеше само от едно одеяло. Кой е това? Едно момче, навярно брат на планински гръм и на онази девойка, която носеше умрялото дете. Да не би да е била Ситопанаки. Да, Ситопанаки. Вождът влезе заедно с Четан Сапа в неговата типи. Чергилата на стените все още бяха заметнати нагоре и лунната светлина хлуеше между подпорните колове върху пода на шатрата. Гостите се изправиха. Изглежда, те не бяха разговаряли помежду си. Така и Хто поздрави и тръгна към планински гръм. Без да се помръдне, чуждият вожд стоеше все още в дъното на голямата типи. Лицето му бе прикрито сред сянката на чергилата, раните му миришеха. Не беше ясно каква част от всичко, което ставаше около него, достига до съзнанието му. Тока и Хто хвана с двете си ръце рамото и болезнената десница на пленника, дръпна я с сила и я върна обратно, като намести ставата. Пленникът не се помръдна. Познава ли планински гръм, моят брат, все още камък с рога, сина на Матоталпа? Попита дакотският вожд на езика на черните ходила. Чужденецът излезе от своето вцепенение. Да, ти си синът на Матоталпа, моят кръвен брат, твърдо каменни яхарка, нощното око, убиеца на вълци, стрелеца по бизон и убиеца на мечки, наречен при нас като боец камък с рога. Аз съм. А сега нека моят брат разреши да почистим раните му. След това ще поговорим. Пленникът сякаш се двумеше. Не, рече след това. Тези рани ще кървят, докато моите бойци лежат увързани. Тока и Хто се наведе мълчаливо към двамата мъже на пода и ги освободи от ласата. После кимна на жените. Ситопанаки и Монгшонгша се приближиха, за да се погрижат за раните на освободените бойци и да им дадат да пият. През това време дакотският вожд се приближи към Четан Сапа и неговите гости, които бяха наблюдавали прави изненадващото му държане. Тъй като те не можеха да разбират думите на езика на черните ходила, Тока и Хто преведе накратко онова, което бе казал. Щом видя, че жените изпълниха задачата си край бойците на черните ходила и се оттеглиха към дъното на шатрата, той отново се обърна към планински гръм. Аз моля сина на горящата вода да ме последва в моята шатра. Тока и Хто излезе заедно с вожда на черните ходила, като помоли само Четан Сапа и Делавара да дойдат с него. Когато бойците влязоха в шатрата на вожда, домакинът помоли Уинона и Унчира да отметнат нагоре чергилата. Тъй като не биваше да палят огън, иначе щеше да бъде съвсем тъмно вътре. Сега месецът ги заля със своята светлина и четиримата мъже, които бяха насядали един срещу друг, можеха да се виждат. Тока и Хто чакаше. Видя как Четан Сапа и планински гръм се измерваха с поглед. Разкривената от раните глава на Четан Сапа изглеждаше при лунното осветление още по-заострена и тясна. Хлътналото лице на вожда на черните ходила не беше нито с правилни черти, нито красиво, ала беше необикновено и добре оформеното му чело говореше за силно развит разум. Нека планински гръм пита, поде вождът на Дакота разговора. Аз ще му отговарям. При тези думи вождът на черните ходила насочи погледа си към Тока и Хто. Радвам се, че те виждам отново, братко мой, каза той. Езиците на нашите бойци не се уморяват да разказват за твоите дела и да шепнат за тайнствата на твоя живот. Но аз виждам също така, че камък с рога, синът на Матоталпа, отново се е върнал в шатрите на Дакота. Планински гръм бе говорил съвсем спокойно. Тока и Хто почувствува въпросителния упрек в последните му думи. Преди 4 лета неговият другар знаеше, че Матоталпа и неговият син са отлъчени от своето племе. Днес той сигурно предполагаше, че Тока и Хто е изменил на баща си, за да се върне отново сред своето племе. Докато Тока и Хто се бореше с себе си какъв отговор да даде, Охитика се бе приближил и беше легнал между двамата мъже върху завивките. Гледаше с щръкнали уши към чужденеца, който сега му подсвирна тихо. Спомняш ли си го? Попита Тока и Хто. Да. Вождът на черните ходила прекара оправената си отново дясна ръка върху черната козина на кучето. Когато ти го дадох, той беше малък и едва що беше изял първата си хапка месо. Така беше. От тогава той заякна и се бореше за мене. Щом го видях, винаги си спомнях за планински гръм. И аз често мислех за теб. Тока и Хто впери поглед навън в нощта.
Много неща се случиха, за които ти не знаеш, братко мой. Мато Таупа е мъртъв. Какво говориш? Да не би да е умрял от ръката на някой враг. Уби го онзи, когато те наричат Ред Фокс. Планински гръм вдигна ръката си от гърба на кучето. Ред Фокс. Мато Таупа го нарече в нашите шатри свой брат. Да, така беше. Младият вожд на черните ходила не посмя да зададе нов въпрос. Погледна само така Ихто. Аз съм син на предател, заговори бавно вождът на Дакота. Мато Таупа не беше невинен. Младият Сиксикао помълча известно време. Баща ти не е знаел, каза след това той. Той беше храбър и честен. Това трябва да е била някаква магия. Да, магията, която живее в чаша таинствена вода, с нея Ред Фокс подмами баща ми и лиши от чест този велики благородно мислещ боец. После белите мъже дойдоха. Те измамиха мъжете на Дакота и техните жени и деца, избиха част от тях и ги прогониха и накрая ги напъхаха в едно парче бедна земя. Аз избягах заедно с бойците на мечата Орда и сега дългите ножове ни преследват. Ние ще се прехвърлим от другата страна на Мисури. Тогава иди в нашата шатра, баща ми ще те посрещне с радост. Да. Планински гръм изрече тези думи по-бързо и по гласа му пролича силното чувство, което го бе развълнувало. Вземи и нашите жени и деца със себе си, моля те да го сториш. Моят баща ще ти бъде благодарен и ти ще бъдеш негов син. Добре ще стане така, защото аз... Младият Сиксика умлъкна. Аз не мога да се върна повече. Какво се е случило? Гостът не отговори. Чертите на лицето му отново бяха станали твърди и той погледна към Четан Сапа. Така Ихто също обърна поглед към своя боец. Ще върнеш ли оръжието на планински гръм? Черния сокол се изправи и отиде да донесе от шатрата си своята плячка. Когато се върна, той остави оръжието върху завивките пред младия Сиксикао. Четан Сапа, синът на летния дъжд, ме помоли да ти кажа, че иска да бъде твой брат, обясни така Ихто на своя гост. Ръката на сина на Сиксикаоския вожд посегна към оръжията, които той бе изгубил в бой, и се присви леко във въздуха, преди да ги хване. Нашите врагове не са далеч, продължи така Ихто, и убиецът на Мато Таупа ги води. Съгласен ли си да бъдем отново братя? Да. Младият Сиксикао пое оръжието си, без да бърза, надвивайки сам себе си, с бавни сковани движения. Ти беше прав, братко мой, когато каза някога на нашия заклинател онова нещо, което едва не ти коства живота. Добре, приключи разговора така Ихто. Бойната секира отново е заровена и лулата на мира ще мине от уста на уста. Черния сокол завоюва три победи. Той надхитри дългия нож Роуч, доказа на мъжете на черните ходила, че един дакотски боец умее да си служи с оръжието, и стигна до нови мисли и изводи и остави планински гръм да стане наш брат. Последното му дело е най-голямото дело, защото той е пример за това, че нашите синове могат да започнат нов живот. Мъжете на Дакота винаги ще произнасят името Четан Сапа с гордост. Духът на стария Гарвен отново ще се примири. Неговата кръв и кръвта на убития от жажда за мъст и принесен в жертва Сиксикаоски боец трябва да бъдат последната кръв, пролята между бойците на мечата Орда и техните братя сред прерията. Хао! Четан Сапа благодари мълчаливо на своя вожд. Уинона донесе свещената лула, която така Ихто замислено натъпка с тютюн. Запали я и тя тръгна сред пълно мълчание от уста на уста. Четиримата мъже, които пушиха от нея, принадлежаха на три различни племенни групи, които бяха живели силни и горди на свобода сред широката земя. Делаварите, на брега на изгряващото слънце, Дакота, сред прериите на вечерното слънце, и Сиксикао, в земите на северните бури. Когато Уинона прибра отново лулата, планински гръм поде своя разказ, който Дакота бяха очаквали. Разказът му беше кратък. Вас ви изпъдиха от вашите ловни райони, каза той, и нас ни пъдят от нашите. И за нас, Сиксикао, земята за резервата вече е очертана. Вашите вождове ще се подчинят ли? Така Ихто зададе въпроса си така, сякаш ставаше дума за нещо съвсем далечно и чуждо нему. Нашите вождове, заклинатели и старейшини ни съветват да запазим мира. Техният съвет не се хареса на нас, младите. Затова аз тръгнах да търся нови ловни райони. Стори ни се, че прериите на Дакота са празни. Ние яздехме, ловяхме антилопи и лосове и обикаляхме, накъдето си искахме. Какво се случи след това? Ти вече сам знаеш. Тези новини изненадаха силно Четан Сапа. Той не можеше да се сдържа повече.
Изсмя се кратко, остро, сякаш умът му изведнъж се бе помрачил. Ние бягаме към вас, а вие бягате към нас. Мъже без разум и без смелост, такива сме станали. Аз ти говорих за това още край черните хълмове, така и хто. Хао, така беше. Вождът се отдаде за известно време мълчаливо на мислите си, преди да продължи. Съветът ти и тогава беше лош, както и днес. Ти знаеш ли някакъв изход? Да. Ние ще си купим земя. Спомняш ли си още, Четан Сапа, за какво говорихме в моята шатра през онази нощ, когато Мон и той Ред Фокс искаха да ме изнудят да им дам злато? Сега дойде време да разменим злато за земя. Аз съм синът на Матоталпа. Толкова много земя, че да можем да ходим на лов из нея? Не, но достатъчно, за да отглеждаме пъстри бизони и плодовете на земята. Като жените и като Лачичун. Като нашите праотци, които са отглеждали царевица и тютюн сред плодородна земя. Моят баща летния дъжд беше ловец на бизони и боец, какъвто станах аз. Хаванчита знае ли вече за твоите намерения? Не. Тогава пази се от него. Той никога не е бил твой приятел. Но ти, Четан Сапа, си. И ще бъдеш. Всичко, което бе важно, бе казано и разговорът приключи. Тръгваме в полунощ, уведоми вождът своите бойци. До тогава ще почиваме. Двамата гости си отидоха. Така их той планински гръм легнаха върху завивките и кожите. Без да говорят, и двамата си спомниха колко често бяха спали като деца в една и съща шатра. Охитика се приближи и започна да ближе ръката на чужденеца. Стените на шатрата останаха вдигнати. Навън вятърът завя по-силно над тревата. Реката ревеше в лунната нощ и пукащият се лед блестеше матово между мръсните води, които избиваха сред образувалите се между ледените блокове пукнатини. Конете се бяха отдръпнали от брега и се бяха приближили към шатрите. Появиха се човешки фигури, мълчаливи и с наведени глави. Бяха синовете на стария Гарвен, които погребваха баща си. Ситопанаки и подигравчийката седяха пред шатрите край мъртвото момче, погребано в одеялото. Сега към тях се приближиха Уинона и Унчида. Жените оплакваха заедно детето, но песента им не можеше да бъде чута от врага. Само устните на тъжащите жени се помръдваха. Уинона прегърна Ситопанаки през раменете. Двете момичета се познаваха от времето на големия празник, когато така и той планински гръм бяха изпълнили танца на слънцето. И двете се бяха страхували заедно за живота на Тока и Хто, който бе подложен по време на култовото тържество в чест на слънцето на най-трудните изпитания. Сега сестрите на двамата млади вождове и кръвни братя се срещнаха в тежки дни и без да бяха продумали нещо помежду си, се почувствуваха едно цяло. Когато луната и звездите бяха извървели доста от своя път и нощта бе превалила своята половина, бивакът вече бе изчезнал. Далече към северозапад крачеха катърите един подир друг в дълъг керван. Жените и децата яздеха коне и катъри подир животните, върху чието гърбове бяха кръстосани върховете на подпорните прътове, чието влачещи се по земята краища теглеха кошници и завивки, отрупани с имуществото на шатрите. Около кервана обикаляха яхналите мустангите си бойци, а накрая се мъкнеха кучетата. Сега имаше отново достатъчно коне и товарите на животните бяха леки. Керванът напредваше бързо през тревистите долини. Откъм височините често прозвучаваха животински крясъци, обаждаха се сови, джавкаха койоти. Пътят все още беше свободен. Вие не бива да умрете. Южният вятър духа през цялата нощ. Прерините чеда усещаха дъха на топящите се води от планините и влажния въздух, който се носеше откъм залетите поляни. По небето се зададоха облаци, но месецът се издигна по своя път и подгони черните парцали. Далечен ясен блещукаше млечният път. Когато месецът избледня и здрачът покри земята, вятърът затихна. Въздухът стоеше неподвижен над земята и птиците дори не пееха. На източния хоризонт пламна слънчевият кръг. Керванът спря и Хаванчита вдигна пред очите на всички свещената лула високо нагоре. Думите му се разнесоха сред утринната тишина. Бяха все същите думи, които дакотските мъже произнасяха при всеки изгрев на слънцето. Благодарим ти, свещен и неизвестен, те ни водиш, и те молим да ни водиш все така и да ни дариш с храна и мир. Хаванчита спусна надолу свещената лула. Мъжете и жените бяха слезли от конете за кратка почивка. Мустангите, чието ребра стърчаха през зимната им козина, веднага започнаха да пасат.
Меховете с вода тръгнаха от ръка на ръка. Жените и децата пъхнаха по едно парче месо между зъбите си, за да го дъвчат бавно и продължително. Запасите им все повече намаляваха, та до вечерта нямаше да раздават повече храна. Две гарваново черни вълчи кучета се хапеха, Охитика и водачът на глутницата, която бе дошла с групата на Сиксикал. Отначало жените помислиха, че кучетата се борят за някой кокъл. Когато обаче те започнаха да се ожесточават все повече, светкавичен облак тръгна да ги разтърве с кам, шика си, но Уинона я хвана спокойно за лакътя. Остави ги, каза тя, те са братя и се бият помежду си. Сами трябва да се погодят. Преселническият керван се бе спрял в долината подобно на дълга змия, излегнала се на утринното слънце. Сега отново се понесе. Бойците се приближиха с конете си ходом и се подредиха отдясно на товарните коне подир своя вожд. Конете застанаха един подир друг в права колона. Започна спускането от възвишенията към равнината и никой не знаеше кога ще се появят вражеските ездачи и ще принудят бойците на Дакота да влязат в бой. Глутниците кучета следваха ездачите. Изпохапани, но умиротворени, двамата кучешки водачи вървяха начело, Охитика пръв. Още веднъж от към купестия връх на издигащото се пред тях възвишение прозвуча сигналът на съгледвача, че пътят е свободен. После така ихто завикра и последния хълм и гледката към равнината се разкри изведнъж. Бойците бяха притворили очи като тесни резки, защото оглеждаха непрекъснато околността срещу ослепителното слънце. Ако врагът щеше да дойде, трябваше да го очакват от към изток. Съгледвачите изчезнаха с дълги скокове. Водеше ги шеф Дюло. Керванът вървеше все напред и напред през тихата местност. Така ихто се ослушваше и дебнеше. Към пладне той видя в далечината как нещо пробяга в тревата и се насочи към кервана. Беше шеф Дюло. Хапеда се приближи веднага със своя кон, като водеше за юздата пъстрия жребец на завръщащия се. Делавара тях на коня си и го пусна да върви до вожда. Червената лисица е разбрал вече хитрината на бобъра, заговори Делаварът с приглушен глас. Върнал се обратно заедно с Милаханска в следващия форт, но когато и там видял, че нас ни няма, разбрал, че бобъра му е скроил номер, като му е изпратил Татокано да ни предаде. Той искал да убеди Милаханска да извърнат веднага конете си обратно, но те започнали да се карат и отказвали да обикалят повече. Останали в своя форт. Впрочем там има и търговска станция на кожарската компания. Били се насъбрали много ловци, както обикновено по това време в началото на пролетта. Били надонесли зимните кожи или дошли да си вземат капани за през лятото. Червената лисица им съобщил, че за главата на Тока Ихто била определена награда и че нямало да бъде зле да убият Тока Ихто, тъй като той щял да обикаля жаден за мъст околността и можел да им навреди, докато те си гледат работата. Много ловци решили да тръгнат заедно с Ред Фокс да ни преследват, за да вземат плячка твоя скалп, вожде. В преследването участват и неколци на съгледвачи от племенните групи на Апсарока и на Понка. Ред Фокс бе заминал заедно с тях отново на югозапад. Там ги подслушах аз. Делаварът забеляза меха с вода, който Хапеда му бе поднесъл, и пи. Беше тичал от ранно утро и му предстоеше още неколко часов съгледвачески обход. След обедът вече преваляше. Беше знойно, слънчевите лъчи пареха. Часке беше полузаспал върху коня си, докато Хапеда бе чул твърде много и стоеше буден. Когато започна да се свечерява, мечите момчета отново разпознаха отдалеч Шунг Токеча, който се завръщаше от втория си съгледвачески обход и докладва още веднъж на вожда. След това Тока Ихто нареди керванът да продължи да пътува през цялата нощ и през следващия ден без почивка. Пъхнаха някои от по-малките момчета и момичета в кожени торби, тъй като от умора те се свличаха от гърбовете на конете. Мечите момчета обаче не се предаваха. Вторият ден вече преваляше. Преследвачите още не бяха настигнали преселническия керван. Девойчето светкавичен облак седеше тихо, с широко отворени очи върху своя мустанг и поклащаше крака над прехвърлените напреко през тялото на коня товарни прътове. През въздуха, който сякаш вреше, премина някаква хладина. Грохот заля преселниците и предчувствието за някаква голяма опасност премина през крайниците на девойката. Бученето беше буйно и мощно. Той идваше от към голямата тинеста вода. Гладните кучета вече бяха изтичали напред, но преди още да се изгубят от погледа, се спряха, подвиха опашки и заскимтяха. И те се страхуваха.
Проточващият се от запад на изток отрязък на дълбоката и широка долина на реката вече се разкри пред шарещите надалеко погледи на преселниците. Очертаха се краищата на долината. Мястото, където керванът щеше да навлезе в нея, се отваряше в един залив към юг. Над издължение като рог залив се издигаше купеста могила, която завършваше на югозапад с проточило се надълго възвишение. Гребенът на възвишението и могилата бяха заети вече от група изпратени напред ездачи за охрана. Черните перчеми на планински гръми на съпровождащите го бойци се провиждаха между високите треви. Блестящото виолетово и зеленикаво небе се разстилаше над топлата земя и първите звезди замигаха над долината, която се приближаваше все повече. Над далечните скалисти планини дебнеха буреносни облаци. На южния връх на залива, в подножието на купестата могила, вождът даде знак за спиране. Светкавичен облак насочи коня си заедно с другите към края на падинката. Мястото беше удобно и лесно защитимо срещу врага. Преселниците се скупчиха временно, докато първите ездачки поведоха конете надолу по склона към залива и се разпределиха в полукръг върху наклонената поляна. Светкавичен облак ги последва. Щом новопристигналите се настаниха под закрилящия ги склон, всички слязоха от конете. И хора, и животни бяха силно уморени след повече от 40-часовата езда. Смъкнаха прътовете и събраха в купон мустангите на източната страна на залива. Светкавичен облак също освободи своя кон от товара, отведе го при другите и го остави там сам да пасе и да пие. Тя извади неспокойното мече от шейната, нахрани го и чак след като изпълни всичките си задължения и смъкна заедно с подигравчийката прътовете, теглещи чергилото с имуществото на бобровата шатра, се отпусна тежко върху тревата. Беше изморена до смърт и гледаше с безизразни очи надолу към основата на залива, върху чието спускащи се надолу склонове се бяха настанили. Мръсните тинесто-жълти води напълно бяха залели подножието на склона. На север към главната долина заливът се разширяваше в широко открито устие, в което непрекъснато нахлуваха нови вълни. Върби и брези додаваха жално тънките върхове на клоните си над водата и се накланяха под напора на навлизащите навътре вълни. Пенести мехури се носеха грозни като жабешки очи по повърхността на непрозрачната вода. Довлечени парчета дърва се клатушкаха отгоре и скупчваха в подножието на издигащия се склон. Водите донесоха разплулия се труп на една планинска овца чак до краката на лагеруващите върху склона. Светкавичен облак затвори очи. Само слухът и работеше и тя чу рева на напиращите води от към широката долина и тихите гласове на Уинона и Ситопанаки до себе си. Едва когато върху челото й паднаха няколко капки вода, тя отвори очи. Белият диск на луната върху небето отдавна вече беше придобил нощния си млечно-жълт блясък. Около девойката цареше оживена дейност. Светкавичен облак откри двете мечи момчета, които бяха напръскали лицето из вода. Момчетата тичаха, смейки се, надолу по склона и навлязоха в ледено студената вода между носещите се по повърхността и парчета дърва. И двамата стискаха ножовете си между зъбите и се скриха под водата. Уинона пъхна едно останало парче месо в устата на светкавичен облак, която започна да го дъвче замислено и надви естествената си умора. Мечите момчета се показаха отново над водата, пръхтейки. Те замахаха с дълги здрави върбови клони, които бяха отрязали под водата, на другите момчета, на които сега беше ред да се потопят и да извадят нови клони. Жените вече бяха разпънали бизоновите кожи. Това беше материалът за строежа на лодки. Живеещите в горите индианци си правеха леки канута от корите на дърветата, а също така и от отделни стволове, но това бе трудна работа. Прерийните племена не носеха със себе си лодки, тъй като повечето реки и потоци в прерийните области бяха плитки и освен по време на наводнение конете лесно можеха да преминават през тях. Наложеше ли се при особен случай да използват лодки, жените правеха прости скелети от клони, върху които изпъваха кожи. Тези лодки бяха кръгли, с плоски дъна и се придвижваха с къси гребла. Те бяха несигурни и трудно се управляваха, но можеха да се приготовляват лесно и бързо дори и в местности, където нямаше гори. Вождът беше дал заповед жените веднага да се хванат на работа. Светкавичен облак искаше да помогне при приготвянето на лодките и на обикновените гребла. Предложи на Уинона да й помогне, но Ситопанаки вече се бе присъединила към сестрата на вожда и бе в помощ. Така девойката изтича при Монгшонгша. Поглеждаше оттам с кришум към сестрата на вожда и очакваше тя да я повика.
Уинонай се усмихна мило и продължи да работи съвсем спокойно и бързо заедно с девойката от племето на черните ходила. Нещо бодна светкавичен облак, когато лодката на двете сестри на вождовете стана най-напред готова. Ситопанаки се беше справила много добре с работата въпреки осъкатената си ръка. Значи светкавичен облак никога вече нямаше да бъде необходима в шатрата на Уинона. Не, Ситопанаки беше и без това по-възрастна от нея и по-красива и беше дъщеря на прочудващ. Светкавичен облак сама не знаеше колко уморена и сърдита изглеждаше, унесена в ревността си. Ела, легни да поспиш, каза и Монг Шонгша. Като дойде време за тръгване, ще те събудя. Светкавичен облак поклати глава. Не стана нужда да отговаря, тъй като, извръщайки се настрана, тя видя вожда, който слизаше сам по склона на възвишението. Така и хто се отправи към лодката, която Уинона и Ситопанаки бяха направили, и провери здравината й. Светкавичен облак чак сега разбра, че Четан Сапа и съгледвачът черната скала стояха край вожда. Така и хто се изправи отново и момичето го чу да казва. Добре тогава. Веднага ще опитам заедно с твоите двама сина. Да, отвърна Четан Сапа. Светкавичен облак потърси с очи мечите момчета. Те не се мяркаха никъде. И за един път главите им отново се подадоха в низината над мътната мръсна вода. Те се придвижваха с мъка, плувайки през струпаните дървета. Когато излязоха на брега, от косите им капеше вода, те трепереха от студ и се разтърсиха като мокри кучета. Нито един от двамата не каза, че се бяха осмелили да навлязат твърде навътре и че една увличаща вълна едва не ги бе повлякла със себе си в главното корито на реката. Те кихаха, кашляха и все още плюеха вода. Докато предаваха върговите клони, които бяха донесли, не забелязаха веднага, че вождът ги гледа. Бързо! Смъмра ги светкавичен облак шепнешком. Вие трябва да преминете реката заедно с вожда. Момчетата потрепераха и изпънаха тела. Да, каза така и хто, който, изглежда, бе чул думите, определени не за него, и мечето ще вземете с вас. Навън сред прерията се е появила голяма група вражески ездачи. Ние ги видяхме от върха. Попаднахме между две нови, и то по-големи опасности, между буйната вода и червената лисица, и ще трябва да се преборим и с двамата. Хаванд Шита ни съветва да откараме детето на великата мечка и вас двамата от татък реката, за да продължи да живее родът на великата мечка дори ако всички останали измрат. Така аз ще се опитам да ви откарам през реката Хао. Вие знаете как ще трябва да подредим бъдещия си живот от татък. После вождът се обърна отново към Четан Сапа и черната скала. Ти ще командуваш горе, каза той на Четан Сапа и посочи с поглед нагоре към върха на възвишението. И Хасапа ще дойде с мен, той плува добре. Ако мога, ще се върна. Четан Сапа пристъпи към синовете си и прегърна с мълчалива молитва двете момчета през раменете. Никой не знаеше дали ще може някога да види другия. После, без да поглежда назад, боецът изтича нагоре по склона. Хапеда и Часке забързаха към своя кафяво кош четириног повереник, който лежеше сърдит в тревата след дългото пътуване през изминалия ден. Момчетата го вдигнаха. Мечето започна да се брани, размахвайки лапи и ръмжейки, и прекара жълтите си остри ногти през лицето на Часке, което се разкървави. Така и хто отне непослушния и непокорен товар от момчетата. Мечето сякаш се чувствуваше добре в прегръдките на своя голям приятел, вкопчи се с лапи в раменете му и започна да го ближе по врата. Вождът тръгна. Вървеше по средата на склона, прикривайки се така към прерията, крачайки към западния бряг на залива, към реката. Младият боец с черната скала вървеше редом, а Охитика се притискаше о коленете му. Мечите момчета вдигнаха заедно лехата лодка, която Уинона и Ситопанаки бяха направили, и всеки прехвърли по две къси весла върху рамото си. От другата страна приметнаха лъка, колчана и ножа с ножницата, захваната за кожения колан. После забързаха подир вожда. Уинона се приближи и пъхна в ръката на светкавичен облак една паница с месо. Тичай, рече тя, и им я дай за изпът. Да запазят паницата, за да изгребват водата, ако лодката се напълни. Светкавичен облак кимна. Побягна напреко през склона и скоро настигна малобройната група. Малко преди заливът да навлезе в голямата долина, вождът забави крачка. Момчетата пуснаха лодката върху водата и седнаха вътре. Светкавичен облак им подаде паницата с месото. Тя задържаше лодката с едно гребло, за да не отплува, докато вождът поставяше мечето вътре.
Изплашено, но без да се съпротивява, животното се остави да го настанят в олюляващата се кошара. Момчетата спуснаха краката си до него и поеха лъковете, стрелите и ласата на двамата мъж. Светкавичен облак подаде последното гребло на Хапеда и двете момчета отблъснаха лодката от брега. В заливчето тъкмо отново нахлу една широка вълна от голямото корито на реката. Водата повдигна лекия плавателен съд, откъсна го от брега и го понесе навътре към реката. Момчетата загребаха с по едно весло, второто щеше да служи на всеки го като запас. Вождът и съгледвачът черната скала не се бяха качили в лодката. И двамата скочиха в реката, за да плуват. Краката им запляскаха във водата и ръцете им започнаха да загребват водата на широко и с сила, така че раменете им непрекъснато се издигаха над калните води. Те се насочиха бързо към лодката и я тласнаха към откритото устие на залива. Дори върху тихи води леките плоски кожени лодки се управляваха от пловци, така какво оставаше при днешните силни вълни, залели далеч навътре бреговете. Светкавичен облак затича надолу по тревистия склон. Когато стигна до устието на залива, тя седна на земята и загледа с безмълвен ужас картината, която се разкри пред очите й. Необгледната маса изпълваше коритото на реката с тинестите си води. Всички онези полегати брегове, всичките зелени възвишения, всичките покрити с червена земя могили, за които детето бе слушало да му разказват, бяха изчезнали. Мръсните води влачеха със себе си откъснати ледени блокове, поемаха дървета и чимове, които срещаха по пътя си и ги придвижваха напред като островчета, докато някой водовъртеж ги погълнеше. Цели дървета с корони и корени се носеха наполовина под водата и изведнъж изчезваха. Реката ги бе повлякла със себе си високо горе по склоновете на планината и по деретата, откъдето идеше. Сега тя се бе наситила на играта и ги заравяше. Животински трупове, антилопи, овце, дори един бизон излязоха на повърхността и отново потънаха. Над убийствените води се издигаше звездното небе. Съвсем далече ни малък се виждаше от татъшният бряг. О, мини Соус, ти не сте вода, колко страшна си била! Лодката вече се бе отделила от залива, водите я издигнаха и я повлякоха. Светкавичен облак видя как пловците я блъскаха през вълните. Черните им перчеми ту изчезваха, ту отново се подаваха. Блъскана от тях, лодката се насочи напреко. Подобно на летяща риба вождът изскачаше от водата и тласкаше лодката напред. Тя се въртеше и танцуваше. Светкавичен облак все още можеше да различава греблата на момчетата, но те явно не вършеха много работа. Едно голямо дърво, цялото покрито с тиня, заплува към лодката и на девойката се стори, че пловците сграбиха лекия плавателен съд с ръце и го изтикаха по-напред. Дървото отплува край тях. Веднага след това той спречи мръсните си четинести корени нагоре и в следния миг се видя само едно силно завъртане и там, където дървото бе потънало, над мръсните води заизлизаха мехури. Изглежда, водата беше дълбока още до самия бряг. Все по-малка и по-малка ставаше лодката пред очите на светкавичен облак. Блъскана силно напред, тя изчезна зад един завой. Светкавичен облак не можеше да вижда повече мечите момчета. Наоколо нямаше нищо друго освен голата, огряна от месеца водна пустиня, всичко бучеше и кънтеше така, че главата й щеше да се пръсне. Светкавичен облак се изправи и тръгна с наведена глава обратно към своите. Подсвирна на охи тика, но кучето не я последва. То скимтеше и остана да седи на брега, на мястото, откъдето така и хто бе скочил във водата. Когато се завърна в новия бивак на склона, девойката видя отново многото кожени лодки, които лежаха обърнати с дъното нагоре в тревата, а греблата бяха опрени върху тях. Цялото имущество на мечата орда, шатрите, кожите, завивките, оръжията и трофеите, паниците и гърнетата бяха разделени и струпани на купчинки. Жените и децата седяха край тях тихи и бездейни. Малките момченца и момиченца спяха в гнездата, които майките им бяха пригодили. Конете пасяха между насядалите по земята хора. Кучетата се бяха свили на кълбо и замигаха към завръщащата се девойка, няколко изръмжаха. Светкавичен облак забърза към подигравчийката и нейното малко момченце и седна до тях. За известно време и кадрокосия чапа и делаварът останаха там. Двамата бойци разговаряха тихо помежду си. Отначало светкавичен облак не можеше да разбере нищо, докато накрая осъзна, че те разговарят помежду си на английски. Явно искаха да запазят в тайна онова, което си казваха.
Девойката се срамуваше да подслушва и все пак не можеше да се възпре да не долови няколко думи, които стигнаха до ушите и до съзнанието й. Хаванчита не иска да запази семето на синовете на великата мечка, каза Делаварът. Той изпрати вашия вожд и мечите момчета на смърт. Защо все още продължавате да му се подчинявате? Духовете говорят чрез него. Той лъже. Двамата мъже се изправиха и се отдалечиха. Възможно е загриженото лице на светкавичен облак да бе привлякло вниманието им. Те не се замислиха обаче как биха могли да въздействуват от къслечните думи от разговора им върху девойката. След случилото се в мечата пещера съмнение гризеше светкавичен облак. Всемогъщото тайнство и се струваше велико и сигурно ясно като мислите и погледа на Унчира. От духовете на Хаванчита обаче тя бе започнала да се страхува. Лъжата беше най-страшното зло и който лъжеше, беше обречен на смърт, така я бяха учили. Лъжеше ли Хаванчита? Зли ли бяха неговите духове и щяха ли те да преследват мечите момчета, така и той и Хасапа през реката? Какво можеше да направи едно момиче срещу всичко това? Девойката трябваше да размисли. При това беше съвсем сама със себе си, защото подигравчийката не знаеше английски и не беше разбрала думите на мъжете. Светкавичен облак се притисна за пръв път към своята нова майка и подигравчийката й отвърна с мило движение. През това време мечите момчета в лодката и двамата плуващи мъже продължаваха да се борят с буйните води. Те нямаха време за съмнения или за мъка. Техният живот беше залог за живота на синовете на великата мечка и те се бореха да го запазят. Момчетата бяха запънали крака о мекото тяло на мечето и гребяха, колкото им сили държат. Чуха изстрели и видяха няколко малки димни облачета над високия бряг. В същия миг Хапеда усети огън на слепоочието си. Пусна несъзнателно греблото и се хвана за главата. Потече кръв. Ред Фокс и неговите ловци бяха пристигнали вече и бяха започнали да обстрелват лодката от брега. Дакот Скотто момче изтегли приятеля си час кепо навътре в лодката и само се приведе. Момчетата се свиха до наплашеното мече и останаха приведени толкова ниско, колкото им разрешаваше гребането. Почти не виждаха вече над стените на лодката, не виждаха водата, а само нощното небе и звездите за ориентир. Пред очите на Хапеда всичко се замрежи. Той се почувствува из един път отслабнал и безразличен към всичко, което ставаше край него. Но нямаше повече сили, за да го изрече. Усети, че увиват нещо около главата му бързо и несръчно, че какво пък, той май можеше да заспи вече. Лодката полетя към някаква водна яма, издигна се нагоре и едва не се обърна. Беше се изправила над буйна пяна, подът и сякаш въобще не се опираше на водата, после отново се олюля надолу и една мръсна вълна напълни дъното й. Неочаквано за себе си Часке видя, че се намира в средата на буйната река. Потопи греблото, някой обаче го дръпна от ръката му, сякаш по-силна от неговата ръка се бе намесила. В същия миг греблото изчезна. Часке видя как лицето на вожда се подаде от жълтата погибел на тинестата вода. Устата на пловеца бе почти раззинала, докато той си поемаше дъх, вождът се задъхваше силно. Веднага след това приливът отново го заля. Нещо разтърси силно лодката и тя се запъна. Часке искаше да се хвърли натам, но нямаше смисъл. Лодката остана така, както беше, наведена към прииждащите води. Момчето се вдигна на крака, защото му се стори, че отдолу има твърда почва. Огледа се изненадано. Сега забеляза пред лодката закръгления връх на един хълм, който се подаваше малко над водата. Тревата върху закръглената могила беше съвсем повелена и нагизнала във вода и кал. От време на време мръсен поздрав от към реката заливаше върха на непокорената височина. Така, значи лодката бе заседнала? В такъв случай. Средата на реката беше зад нея. Защото леките възвишения, върху които дъното й можеше да заседне, не се издигаха в коритото на реката, а в широката долина от двете страни на бреговете, които сега бяха залети. Ами сега какво? Така и то трябваше да каже. Но къде беше вождът? Часке сам си заповяда да не се плаши. Реши да се огледа внимателно наоколо. Пловците често бяха изчезвали под опасните вълни и отново се бяха показвали на повърхността. Наоколо действително не се забелязваше нищо, а и във вировете, и сред бушуващите вълни по средата. Също нищо. Значи трябваше да чака. Момчето овладя с силата на волята сърцето си, сякаш го стисна с ръка, за да го усмири. Нито един удар в повече. Той все още се намираше сред необгледната река.
Около него нямаше нищо друго, освен вода, враждебна пустош, а горе над нея, безразличният насмешлив месец. Колко мръсна и зла беше безбрежната вода. Тя се въртеше и политаше напред, и звучеше, завърташе се и гъргореше, и запращаше пръст и парчета лед към лодката. Една жива коза заплува насреща върху малко островче земя. Тя беше вцепенена, Часке видя разкъсаната уста, втренчените от ужас очи на животното. Трябваше да отвърне поглед. Когато вдигна очи, нищо повече не се виждаше. Един водовъртеж беше погълнал всичко, островчето, дърветата, тревата и козата. Само няколко пенести мехура кръжаха още над гроба, където всичко бе изчезнало. Вятърът повя над пролетните води, слизащи от планината след топенето. На запад, нагоре по течението на реката, от тъмните облаци проблесна с зигзагообразен огън окото на една гърмяща птица. През рева на водата прокънтя още един друг, по-приглушен звук. Беше изкрещяла гърмящата птица. Ледена тръпка присви сърцето на Часке и по гърба му пробягаха тръпки на ужас. Той не можеше да помръдне лодката, не можеше да почне да гребе, не можеше да се приближи до брега през буйните води. Трябваше да чака. Хапеда още не бе дошъл в съзнание. Мечето се притискаше изплашено о коленото на Часке. Трудно беше да чакаш, особено когато си съвсем сам сред пустата река и над теб се задава буря. Момчето се огледа наоколо. Тока ихто. Тока ихто. Завика звънливо. Тока ихто. Водата и вятърът погълнаха гласа му. Никакъв отговор. Наоколо водата течеше, надигаше се, нататък, нататък и влачеше със себе си какво ли не. Часке стисна и юмруци пред очите си. Щом всяка надежда беше угаснала, той беше готов да се хвърли във водата и да умре. Но беше длъжен да чака, дълго още трябваше да чака, докато отслабне като козата. Тока ихто. Тока ихто. Изведнъж чудото се случи. От тинестата вода се подаде един перчем, целият облепен с трави и мръсотия. Тока ихто. Все още до колене във водата, вождът закрачи към момчето. В едната си ръка носеше черната скала, който хъхреше и си поемаше с мъка въздух. Часке приготви ласото. Тока ихто. Кимна на момчето, че го иска. Той завърза за единия край тялото на спасения, а за другия себе си през гърдите. После положи мълчаливо полуизпадналия в безсъзнание върху заобления връх на възвишението, което водите от време на време заливаха до глезен, и подпомогна нормализирането на дишането му, докато най-сетне момъкът успя да се изправи, олюлявайки се, и започна да плюе вода. Той се държеше здраво за вожда, кашляше и се задъхваше. Водовъртежът ме беше свлякал надолу. Въобще не вярвах, че ти ще ме извадиш. Вождът огледа лодката. Часке вдигна очи към него и от погледа му не обягна, че и дъхът на тока ихто излизаше дълбоко от гърдите му и че кръвта във вената на врата му биеше бързо. Телата на двамата пловци бяха посинели след дългия престой в ледената вода. Телата им бяха ледени, кожата им се беше свила от студ и беше станала съвсем грапава. Зъбите на черната скала тракаха. Но тока ихто, изглежда, не мислеше за почивка. Той даде знак и момчето седна отново в кожената лодка. Вождът я тикна напред, докато вълната я поде. В същия миг той се понесе подир нея, плувайки. Черната скала го последва. Лодката отново затанцува над мократа смърт. Пътуването продължи още дълго. Но след всичко случило се сега на момчето Часке всичко му се струваше много по-лесно и по-леко. Ръката на тока ихто блъскаше и направляваше отново лодката през набъбналите тинести води, дървета и късове лед минаваха край тях, надалеч кънтеше грамотевица, по небето се святкаше. Лодката се олюляваше и се въртеше, Часке се хвърляше ту насам, ту натам, за да не се преобърне. Постепенно усети, че лодката тръгна по-леко. Когато се осмели да се огледа наоколо, високият бряг беше вече близо. Съвсем замаян, той усети най-после как един малък залив прие лодката. Тя се вдигна отново като върху гърба на дърпащ се кон, после се плъзна върху една плоска вълна на сушата. Часке усети клатушкането от блъсването на лодката о брега. Двамата пловци вече стояха на тревистия склон и държаха лодката. Тока ихто кимна на Часке да излезе. Момчето се подчини с вдървени крака. Вождът изнесе припадналия хапеда, мечето, оръжията и паницата. После изтегли лодката на сухо. Склонът беше полегат. Достатъчно беше да направят само няколко крачки и можеха да се разположат. Часке седна в тревата. Изяде парче месо, защото вождът така искаше.
Ако можеше да разсъждава спокойно, трябваше да се зарадва, че вече бе надвил Мисури. Ала мислите му все още се въртяха като водата в коритото на реката. Не можеше нито да се радва, нито да се страхува. Видя само, че тока и хто отново се изправи и разглеждаше небето. Вождът бе приметнал през рамо светлия си лък и колчана с здраво захванатите стрели. Момчето се опита да проследи погледа на вожда. Чак сега заплашителните облаци над горното течение на реката стигнаха до съзнанието му. Добре, че пътуването им беше свършило. Той продължи да обглежда околността заедно с тока и хто. На север прерията се разстилаше широка, тревиста, хълмиста и самотна, каквато Часкея я познаваше, откак се помнеше. На хоризонта се очертаваха планините, по-ниски от черните хълмове, откъдето те бяха дошли. Погледът на тока и хто сякаш остана по-задълго върху тези далечни гористи планини, но после неочаквано той се извърна назад и погледна момчето така, че Часке почти се изплаши. Какво щеше да прави тока и хто сега? Часке, черната скала, Хапеда и мечето стояха спасени на брега, ала всички останали бяха все още оттатък, седяха там край своите сухи лодки, между Ред Фокс и страшната вода, майка му, баща му, светкавичен облак, Уинона. Аз ще тръгна нагоре по течението на реката, чу момчето да казва вождът на зъзнещия и треперещ боец черната скала, водата ни е отвлякла много надолу. Щом гърмящата птица престане да крещи и дъждът, който ще дойде, отмине, аз ще преплувам реката обратно. Ти ще останеш тук при момчетата. Вървете към гористите планини, които виждате на север. Пред тези гористи планини свършва земята, която владее великият баща в Вашингтон, и оттам ще навлезете в земята на великата майка звезда, която ще даде възможност на малкото останали наши шатри да живеят в мир, ако ние можем сами да се изхранваме. А за да се справим, вие ще трябва да намерите при гористите планини човека на име Адамс. Ето, тока и хто подаде една торбичка, дайте му това злато и той ще купи земя, върху която ще можете да живеете свободно. Звезда Канада. Майка местните жители назовавали старата английска кралица. Б. А. Младият вожд млъкна. Стана, обърна се и тръгна. Часке го проследи с пламнал поглед. Една светкавица разсече небето и се заби с крясък в земята. Страшната жълта вода проблесна мътно от мрака. Гърмящата птица крещеше и махаше с криле. Далече горе по брега се провидя тока и хто, който крачеше напред, несмущаван от светкавиците и гръмотевиците. Часке беше привлякал Хапеда към себе си. Самият той се беше облегнал на черната скала и усещаше мократа козина на малкото мече, което отново се притискаше към него. Бурята свиреше и шумолеше в храстите. И ето пак трябваше да чакат, да чакат. По времето, когато Часке заспа на север от Минисоус, капнал от умора, върху рамото на черната скала, а тока и хто тръгна обратно към своите, кадрокосия чапа има едно отвратително преживяване на южния бряг на голямата вода. Боецът не стоеше върху възвишението, където се бяха загнездили повечето мъже за отбрана срещу вражеско нападение. Лежеше на преден пост в една защитена от лунната светлина падинка на склона на брега. Дълбоко загрижен наблюдаваше задаващата се буря по небето и носещите се напред тинести води на реката. Бученето на водата се смеси с плющенето на дъжда. Чапа не виждаше вече нищо, но чу през шума от дъжда и вятъра изстрели. Горе на възвишението се бе завързал бой. Ред Фокс беше хитър. Той беше се възползвал от непрогледното време, за да се примъкне насам с своите хора. Сега изплющя гърмеш и край бобъра и един куршум мина край перчема му. О, не, лисичке моя, още не сме стигнали до там. Скалпът на бобъра е добре сраснал за черепа му. Кадрокосия стисна лъка и стрелата и запрати няколко стрели с обратна кука към върха. Излезе от скривалището си и започна обикаля бегом под прикриващия голеещ седъщ. Нека ония мислят, че на отсамния бряг е пълно с бойци. От 50 или 100 метра разстояние отново стреляха, а лабобъра остана незасегнат. Когато дъждът понамаля, той почти бе запратил всичките си стрели. Но и на врага, изглежда, вече му стигаше. Хитрият бобър се върна с голяма предпазливост в своята падинка до брега. Тя беше празна и той се загнезди вътре. Щом дъждът престана и кръглата луна отново освети прерията, бобъра започна да оглежда напрегнато околността. Какво? Но не, това не е възможно. Бобър хвана главата си, за да се убеди, че е буден и че не сънува. На няколко коня разстояние от него в тревата седеше някой.
Той напомняше смешно лишения от своята генералска униформа Татокано. Младежът седеше с кръстосани крака. Дъждовните капки се стичаха от контешки сресената му и разделена на път коса и понатритата му смаз кожа. Гледаше глупаво към осветената от луната местност. Дали този тип има оръжие? Пушка или лък явно няма, но ножът и секирата му, изглежда, са пъхнати в колана. Иначе надлъж и нашир върху откритата, нагизнала от дъжда поляна и по отвесния бряг не се виждаше нищо подозрително. Младите бойци, които лежаха надалеч, не издаваха никакъв звук. Дали и техните очи бяха съгледали контешкия глупак? Бобър реши да разбере какво означава това. Започна да се примъква тихо напред, за да се приближи към седящата фигура от към гърба. Пълзеше на четири крака, притиснат до сами земята, и тикаше пушката пред себе си. Докато се примъкваше така според всички правила на военното изкуство, почти го досмеша и същевременно му стана неприятно. Бобъра достигна целта си и вече лежеше толкова близо до младежа, че можеше направо да го хване с ръка. Може би наоколо имаше врагове, които наблюдаваха всичко и на които той щеше да се издаде, ако предприемеше сега нещо. И все пак не можеше да остави суетния лоз да си седи и така в тревата. Прикрит от гърба на момъка, Бобъра изправи леко само горната част на тялото си, сграби неподозиращия нищо младеж за врата и бавно повали тялото му назад. Нападнатият не се опита да се отбранява. Нито започна да рита, нито посегна към оръжието си, а просто легна в тревата, подчинявайки се на придърпващата го назад ръка и погледна внимателно Бобъра. Такова чудо като тебе през целия си живот не съм намирал, рече Бобъра, безкрайно учуден. Той пусна пленника си и легна до него. Какво си ми кукнал тук като сливов храст, който чака да порасне под дъжда? Тебе чаках, отвърна Татокано доволен. Мене. Чакал си ме? Да ти нали ми каза, че мога да се върна? Запази ли ми генералската униформа? Бобър изстена тихо. И за един път си представи как това прерино куче се изправя с цилиндър на главата пред очите на вожда Токаихто. Знаеш ли, рече той, ти си все още много глупав. Не сме стигнали още до твоята униформа, съвсем не ни е до нея. Най-напред ще ми кажеш по какъв начин дойде до тук. Изтичах в дъжда. Фреди Кларк, червената лисица, ми описа съвсем точно къде трябва да седна. Каза, че ти си тук и аз трябва да те чакам. Очите на Бобъра се разшириха. Така. Значи Ред Фокс е бил сред стрелците и ме е видял. Да. Той каза, че ти си смел боец и че за мен ще бъде чест да се оженя за някоя девойка от твоята шатра. Бобъра плю, което не беше съвсем лесно влегнало на гръб положение. Така. И после той те изпрати тук. Да. Каза, че мога да остана при вас. Дали ти ще останеш при нас, ще определи Тока и Хто, а не Ред Фокс, разбрали? Генералът явно стана неспокоен. Ти ми обеща. Бобъра усети, че започва да му се гади. Да, но, осигури се той, ти трябваше да дойдеш при нас на оттатъчния бряг на Минисоус при новата луна, когато твоите клетви, дадени на дългите ножове, нямаше да бъдат валидни повече. Какво търсиш сега при нас? Върви и виж при дошлата река. Готов ли си да я преплуваш? Не, няма да я преплувам. Красивият Еди се усмихна. Виж, това вече е умна приказка, някогашен собственик на униформа. Аз мога само да ти кажа, че дори Тока и Хто трябваше да води борба с тези води. О, о, нима той е стигнал вече оттатък? Той е вече на оттатъчния северен бряг. Вие никога повече няма да можете да го хванете. Еди придъвка с празна уста и развъртя очи. Но това е подло, рече след това. Да преплува пръв, а да остави вас тука? Бобъра се премести съвсем близо до момъка. Само още една единствена подобна дума. И тя ще ти бъде последната. Еди Татокано, изглежда, съвсем бе изгубил посулата. Ние пък мислехме, че той е още тук. Тогава ти щеше да можеш да говориш с него. Аз ще мога още често и дълго да разговарям с Тока и Хто, когато ние всички успеем да преминем Мисури. Но вие няма да минете оттатък, щом като Фреди Кларк не го желае. Заекна Еди. Той явно непрекъснато трябваше да си припомня онова, което го бяха научили да говори. Ще видим това. Не можете да ни стреснете с вашите няколко пушки. Ние сме много наброй и сме силни. Закани му се глупакът с генералски глас, към нас се присъединиха фермери и кълбой, и овчари, които е трябвало да се спасят от залелите долината води. Те се страхуват,
че тока их то ще избие жените и децата им и ще заграби пъстрите им бизони. Те знаят, че тока их то е жаден за мъст, като ренена мечка. Той има достатъчно основания за това, жалка жабо. Те го знаят и затова се страхуват от него и вярват на всички женски лъжи. А вас те не ви мразят. Едита Токано бе започнал да говори по-бързо, явно отново бе налучкал пътя. Вие никому не сте сторили нищо и затова можете да се върнете в резервата или да се прехвърлите в Канада, но Фреди Кларк му е все едно. Фреди е много голям боец. Той не иска нищо друго освен скалпа на Токаихто. През чертите на лицето на Бобъра премина тръпка, която не предвещаваше нищо добро. Младежът не я беше забелязал. Той продължи да говори свободно. Да, така е. Вие откраднахте много мустанги на дългия нож Роуч, но всичко това ще се оправи, щом му ги върнете. След това можете да вървите, където искате. Без Токаихто. Да. Едита Токано се навиваше все повече. Хитрия Бобър има голям ум и затова червената лисица предложи той да разговаря с Токаихто. Вие всички се страхувате от Токаихто. Младежът сниши глас. Но който не се страхува от него, на него той му се подчинява. Това известно ли ти е? Бобър мълчеше мрачен. Не ви ли е разказвал за това? Мога да си представя. Шонка му каза, че е син на предател. Тогава той онемя и се остави да го пребъркат за оръжие. Аз го докоснах. Докосването на един боец означаваше за индианците победа над него. В лунната нощ Татокано не можеше да забележи въздействието на своите думи върху Бобъра, затова продължи несмущаван от нищо. На Донзи, който не се страхува от Токаихто, той няма власт. Ти трябва да го накараш да ни се предаде. Тогава всички вие ще бъдете свободни и ще станете наши братя. Бобъра все още не бе казал нито дума. Разбираш ли сега? Аз мога да се върна при вас, щом Токаихто умре. Той не би ме търпял във вашите шатри, защото никога няма да забрави, че аз го видях, когато бе останал без сила. Но когато него няма да го има вече. Меден цветец ще стане моя жена. Бобър бе стиснал еластичната си сопа. Виж, погледни добре, ти ще умреш. Татокано понечи да скочи и да побегне. Ала юмрукът на Бобъра го стискаше здраво и един единствен удар сложи край на живота на суетния предател. Боецът изтегли убития по тревата и го хвърли през високия бряг в буйните води. Тялото плесна и изчезна. После Бобъра отново се върна в своята падинка и продължи да дебне врага. Докато Бобъра преживя тази странна и отвратителна случка, Четан Сапа стоеше на западния край на залива и гледаше към придошлата вода. Тя нито се бе окрутила, нито бе станала по-чиста. Час след час течеше надолу между високите си брегове. Зад Четан Сапа се чуваха тихо и тъжно песните за мъртъвците от мечата Орда, които бяха паднали по време на нападението на белите мъже при силния дъжд. Охитика виеше към небето с подвита опашка. Той седеше все още на мястото, където мечите момчета бяха влезли в лодката. Още преди кучето Четан Сапа откри един завръщащ се пловец. Усмивка разтегли дълбоките бръчки на лицето му. Този пловец не можеше да бъде никой друг освен Токаихто. Сега вече Йохитика бе забелязал нещо. Завъртя се около себе си с буйна радост, затича надолу явно бе решен да се хвърли във водата и да заплува към своя господар. Едва когато видя обаче, че буйната вода веднага го повлече, той се върна и излезе, нагизнал от вода, на брега. В това време Токаихто стъпи на брега и излезе навън. Водата се стичаше по тялото му. Той хвана с ръка мръсотията, която се бе закачила по косите и раменете му, и я запрати назад. Бавно закрачиха мъже към временния бивак и черния сокол разказа на вожда всичко, което се бе случило. На брега все още стояха някои момчета и старци, сред тях и хаванчита. Жените и децата бяха будни и гледаха към завръщащия се. Светкавичен облак също се бе измъкнала от своята кожена завивка и стоеше на склона. Буйният Охитика сподели с нея част от радостта си с мокрите си лапи. Тя го отпрати ядосана, защото се страхуваше, че може да пропусне някоя дума от онова, което сега Четан Сапа каза на Монг Шонгша. «Хапе дай час кесена от татъшния бряг», рече той. Монг Шонгша се изправи като травичка, когато завали дъжд след засуха. Светкавичен облак сложи бързо ръце пред лицето си и се извърна. Срамя беше да покаже колко много се радва и избяга. Черния сокол чу как девойката извика приятелката си гущерчето. Тя бързаше да й съобщи онова, което беше чула. Боецът също се усмихна освободен.
той беше благодарен от все сърце на вожда, задето бе отвел вече двете момчета на сигурно място, но за такова нещо не се говореше. Четан Сапа изчака, докато така Ихто се загърна с кожената завивка и се изтърка до сухо. Уинона му бе приготвила месо в една паница. Ако черния сокол не се лъжеше, това беше парче от меча лапа. Месото бе запазено прясно в снега, после сигурно бе започнало леко да мирише и може би бе развъдило вече мънички червейчета. Така Ихто не се подволми да го изяде. Когато подаде паницата, Ситопанаки я пое от ръката му. Четан Сапа видя как девойката от племето на черните ходила извърши гази проста услуга. В държането на дъщерята на чуждия вожд имаше много гордост и неприкрито покорство. Беше ли забелязал и така Ихто това? Вождът отново се бе изправил. Понечи да вземе пушката си, ала разбра, че шеф Дюлу бе изстрелил и последните й патрони. Без да каже нито дума, той пое лъка и стрелите си и се отправи заедно с Четан Сапа към възвишението, за да се запознае оттам с положението. Денят минаваше в потискаща тишина. Наоколо нямаше нищо друго освен реката, чието води се жълтееха от размитата глина, зеленеещи се поля и синьо небе. Мустангите пасяха, жените мълчаха и чакаха. Когато вечерта наближи, Уинона пристъпи към светкавичен облак, подаде и парче завито месо и заръча, когато се спусне мракът, да изтича внимателно надолу по брега и да отнесе храната на хитрия бобър. Светкавичен облак изчака, докато слънцето се скри и сумракът на здрача премина в нощ. После побягна бързо по брега, по край тинесто жълтата, заливаща тревите по склона река към скривалището на своя чичо. Бобър бе превърнал заедно с делавара малката падинка в дълбока яма. Седеше там сега сам, другарят му явно бе отишъл на по-нататъшен съдледва чески обход. Бобър погледна мило девойчето и го притегли при себе си в ямата. «Какво ми носиш, стар кон?» Светкавичен облак прозря от шегата тихата тъга и усети доколко яденето беше безразлично на чичуй. Бобър разви пакетчето и помириса съдържанието му. После зави отново месото, пъхна го в един ъгъл на ямата и го покри с пръст. «Нека дойде шеф Дюлу», каза той. Светкавичен облак можеше да си върви вече, но тъй като беше сама с чичо си, тя го погледна умолително. Може би той най-после щеше да й каже нещо. «Какво знаеш ти всъщност?» Попита Бобър и погледна над прерията през пролуката, която сам си бе изкопал. Ливадите бяха осветени от луната, в ямата обаче беше съвсем тъмно. «Знам, че Лачичун вече не стрелят и че планински гръм е бил при тях да преговаря, и че така Ихто. Оръжията ще почиват до утре вечер», заговори Бобър, продължавайки да гледа през пролуката. «Ако до тогава ние не сме предали така Ихто на червената лисица, Лачичун ще започнат да стрелят отново. Но вие няма да предадете отново вожда», възкликна светкавичен облак твърдо и почти заплашително. «Не, няма да го изоставим». Нещо трепна в гласа на Бобър и девойчето се почувствува неловко. «Нека и аз да погледна оттам». Помоли се тя. Чичото я изтика пред себе си. Докато той трябваше да се навежда дълбоко, светкавичен облак се надигна на пръсти и надникна през пролуката. На юг се виждаха няколко групи коне. Ездачите бяха слезли от тях и сигурно лежаха в тревата. Светкавичен облак започна да ги брои. «Колко са много! И все така близо до нас ли са? Коне, които човешкото око може да разпознае през нощта и следователно човек може да се прицели в тях, се струваха на светкавичен облак близо дори окото да ги виждаше съвсем мънички. Не, не са били все толкова близо. Но откакто оръжията мълчат, тия койоти набраха смелост и се приближиха още повече. Да, рече светкавичен облак, тогава ние ще трябва да се бием, и ако не можем да ги победим, ще умрем. Макар да съм само едно момиче, аз ти казвам, че не изпитвам никакъв страх. Та нали мечите момчета вече са оттатък реката? Да, това е добре». Светкавичен облак се покатери по стената на ямата и изтича обратно към временния бивак. И тази нощ мина. Когато се развидели, светкавичен облак си помисли, че сега започва денят, в който трябваше да свърши примирието. Светкавичен облак сгъна старателно завивката си и слезе заедно с Уинона, Ситопанаки и подигравчийката малко по-надолу в заливчето, за да се измият. И днес тя сплете гладко и чисто плитките си. И току поглеждаше към водата. Тя беше спаднала вече цяла педя. Виждаше се полуизгнила трева, по снопчетата и се беше спряла нагичнала пръст и довлечени кой знае откъде парчета дърва. Смърдеше на мърша.
Когато вълна от реката влизаше навътре, тя отново издигаше мръсотията до предишното й равнище и свеждаше клоните на върбалаците, които вече се бяха подали навън. Жените се върнаха и седнаха на предишните си места между лодките. Еднообразният ритъм на песента на Хаванчита се носеше към реката. Хаванчита пееше таинствена песен. Светкавичен облак забрави всичките си съмнения и се заслуша натъжена в песента. Песента разказваше за мечка, момичето разбра това и сигурно беше прастара. Светкавичен облак се замисли. Ако искаха мечата майка да им помогне, трябваше да бъдат чисти и смели. Девойчето се изправи и тръгна към своята приятелка Гущерчето. Тя също стана и посрещна светкавичен облак. Двете момичета тръгнаха заедно нагоре по склона и се спряха едва когато бяха вече съвсем сами. Поговориха тихо помежду си и си дадоха обет да говорят винаги истината пред своите сестри и братя и да не ядат нищо през целия ден. След това се хванаха за ръка и се върнаха обратно към бивака. Таинствената песен все още се носеше в настъпващата утрин. Двете приятелки седнаха край Унчира. Унчира беше мъдра и можеше също да разговаря с мечките. Край нея девойчетата се чувствуваха защитени. Лицето излъчваше някакъв тъмен блясък. Старата жена се беше намазала с пепел, защото постеше. Светкавичен облак и Гущерчето също поискаха пепел. Взеха си от носачите на огня, които бяха пренесли никога не загасващия огън в парче и скорубен брезов ствол от конския поток през резервата чак до тук, край голямата тинеста вода. Когато момичетата седнаха отново до Унчира, те сложиха ръка пред устата си и заговориха с Кришум с великото таинство. Уинона и Ситопанаки се присъединиха към тях. Сега мислите на всички трябваше да вървят по един и същ път. Тогава те може би ще успеят да победят злия враг. Времето минаваше бързо като оттичаща се вода. Когато дойде пладне и конете престанаха да пасат, Бобъра се върна в лагера. Той сякаш куцаше по-силно от обикновено. Приближи се към мустангите. Кафявият жребец, който чапа яздеше обикновено, се изправи, когато видя да се приближава господарят му. Той се облегна на животното и започна да си играе с черната му грива. Стоеше и чакаше. Макар че никой не се помръдваше, сред насядалите хора се възцари необяснимо безпокойство. Хаванчита беше млъкнал и гледаше неотстъпно към възвишението, където съгледвачите стояха на пост, скрити в тревата. Там сега се появи Четан Сапа, а откъм реката се приближаваше Шевдюло. Той не бързаше и от лицето и държането му също лъхаше нещо необяснимо и подтискащо, което не допускаше въпроси. Въздухът сякаш затрептя от лека температура, когато най-после се зададоха тока и той планински гръм. Гърдите и гърбовете им бяха голи и боядисани в червено, с боята на кръвта. Боята на кръвта не означаваше, че тези мъже искат да убиват или ще умрат. Още от прастарите времена на човешкия род червената кръв винаги е била знак на мощния живот, който иска да победи смъртта. По време на бой мъжете имаха нужда предимно от такава жизнена сила и затова символичното червено боядисване на телата беше обичайна много племена. Когато двамата млади вождове стигнаха до стария заклинател, там вече бяха дошли и черния сокол, Шунг Токеча и Бобъра. Гласът на Тока и Ихто прозвуча спокойно и приглушено. Накарах да ви извикат, чуха го да казва трите жени, за да научите какво реших. Оръжията ще почиват, докато слънцето залезе, вие знаете това. Тогава таинствените железа на Уачичун ще заговорят отново, освен ако Тока и Ихто, синът на Матоталпа, се предаде на червената лисица. Вождът направи кратка пауза. Аз изпратих да съобщят на Фред Кларк, продължи след това, че съм готов да разговарям с него. Ако и той е съгласен, нека да ме уведоми до един час след пладне. Неговият пратеник вече беше тук. Вие го видяхте да идва и да си отива. По-добре да го виждаме да си отива, отколкото да идва, подхвърли Четан Сапа. Вождът се направи, че не е чул. Фред Кларк ще се приближи до южния подстъп на възвишението, щом ме види, че идвам. Ще го изслушам и ще му отговоря. Вече тръгвам. Вие ще ме съпроводите. Думите на вожда прозвучаха така, сякаш той говореше за някакво съвсем далечно събитие. А от тона му накрая ясно пролича, че не очаква никой да му противоречи. Възцари се мълчание, но тишината не означаваше съгласие. Очите на Четан Сапа засвяткаха. Вождът го пресече, преди той да заговори. Вие ще ме съпроводите и ще чуете какво ще се говори там. Заповядвам. Никой не отвърна. Вождът Тока и Ихто се изправи.
поздравих аванчита с уважение и тръгна, съпроводен от планински гръм, по край възвишението към конете. Четан Сапа, шеф Дюлу и Чапа също се бяха изправили, ала все още не се помръдваха от местата си. Тръгналите напред вождове минаха край приготвените лодки и по край жените и децата. Светкавичен облак гледаше към земята. Тя видя краката на вожда, обути в мокасините, които ръката на Уинона бе ушила. Крачките се забавиха. Вождът се спря пред девойчето. Страхува ли се светкавичен облак? Попита той. Момичето вече се беше изправило. Не, отвърна то твърдо и с някаква непозната и на него досега увереност. Така и хто, нашият вожд и син на великата мечка, ще принуди убиеца на Матота Опа да се бие. Той ще убие убиеца на своя баща, защото смъртта е справедливо наказание. Така и хто ще ни отведе през тинестата вода към нов живот. Момичето не се поколеба и не заекна. Беше изговорило думите съвсем ясно и само се изненада от това. Двамата вождове и вървящите след тях бойци явно също се бяха изненадали, защото гледаха светкавичен облак внимателно и сериозно, и миг след това никой повече не се колебаеше. Бойците се отправиха заедно с своя вожд към конете. А светкавичен облак седна тихо на мястото си и се проводи с очи мъжете. Усети как Унчира я погали по главата и я чуда казва. Добре. Бойците яхнаха конете и ги поведоха нагоре по склона, после завиха към откритата прерия. Слънцето светеше от юг и изпращаше трептящите си лъчи срещу очите на ездачите. Шеф Дюлу усещаше под себе си освободените след неколкодневна почивка сили на своя пъстър жребец, който следваше, свилейки, водещия колест кон. Шеф Дюлу трябваше да задържа животното. Той беше избрал Така и Хто за свой вожд и Така и Хто вече бе казал думата си. Шеф Дюлу се подчиняваше. Земята отстъпваше под копитата на галопиращите коне. Проточилото се дълго възвишение бързо се изтегли край ездачите. То изглеждаше мирно и безлюдно, само очите на бойците, които знаеха как се разполага обсада, откриха другарите си по скритите места. Далече долу на юг Делаварът скоро забеляза вражеските ездачи. Сега сред тях настана някакво раздвижване. Три точки се отделиха и като нарастваха бързо, започнаха да се приближават към дакотските бойци. Шеф Дюлу се стараеше да си запази пролука по край яздещите пред него към приближаващата се вражеска група ездачи. Той вече беше познал голямата широкопола шапка на предводителя на отсрещната група. Този ездач яздеше златисто червен кон. Шеф Дюлу позна гордата дореста кобила, която някога бе принадлежала на майор Смит. Убиецът действително се бе осмелил да дойде. Вече се приближаваше. Галопът на мустангите преодоля и последното разстояние между стремящите се един към друг ездачи. Дръпнаха рязко конете назад и всички се заковаха на място. Двамата предводители бяха преценили съвсем точно разстоянието и сега стояха непосредствено един срещу друг. Зад тях спряха и съпровождачите им. Цареше пълна тишина. Забръмча пчела, нищо не подозираща, търсеща цветя. Всички я чуха, защото никой не говореше и все още никой не бе поздравил. Като по споразумение съпровождачите на двамата големи врагове насочиха в един и същ миг конете си вдясно и вляво напред, за да се подредят отстрани на своите водачи. Тъй като черния сокол и планински гръм свиха наляво, шеф Дюлу и хитрия бобър изведоха конете си от дясната страна на Така и Хто. Сега Делаварът имаше възможност да наблюдава свободно враговете. В средата стоеше Ред Фокс с широкополата си шапка, вдясно от него Шонка, когато омразата и срамът все пак бяха успели да накарат да премине ледоносната Йеллоустоун Ривър. Вляво стоеше един слаб, високо израсъл прериен ловец. Делаварът го познаваше от времето, когато беше служил като съгледвач на белите мъже край канадската граница. Прякорът на този ловец беше Шарлеман. Все още никой не бе продумал нито дума. Шеф Дюлу погледна към Така и Хто. Държането на вожда излъчваше спокойствие, от което можеше да се очаква, че би продължило часове, а може би и дни. Дори кръвта сякаш се бе поддала на будния му сън и не се придвижваше повече с тласък през вените на врата и през слепоочията. Ръцете му държаха без напрежение пушката напреко върху гърба на коня. По китките на ръцете му още личаха следите охоковите. Делаварът знаеше, че кипящото нетърпение на белия мъж отсреща щеше да наруши тишината. Червената лисица скочи на земята. Тупването на тежките му ботуши беше първият шум, който се чу между двете групи.
Той дръпна шапката от главата си, така че се показа грамадният му череп с огнено-червените коси, и пристъпи три крачки напред към дакотския вожд. Така Ихто остана на коня си и гледаше надолу към своя враг. Дясната му ръка изпъна юздата, тъй като колестият жребец отвори уста към приближаващия се мъж и сега животното дебнеше с смъкнати назад уши следващата възможност да захапе омразния бял мъж. Червената лисица се разсмя прегракнало и принудено. Устните му оголиха жълтите зъби. «По дяволите», рече той, «той е гривест, дявол още ме помни. Ние не можехме да се понасяме с него». И махна пренебрежително с ръка, но това беше някога. Той затвори уста и сведе на половина клепачи, за да не изпусне никаква непроверена дума и нито един открит поглед. Хе! Процепи след това прекалено високо тишината. Ето те и теб, Хари, това е добре. Ти знаеш как стоят нещата, нали? Не. Гласът на Така Ихто прозвуча чужд и подигравателен. Не. Нима твоят бинтовен слико пратеник, говорещият посочи представителя на черните ходила, нима той не е посмял да ти предаде, каквото му съобщих. Тогава аз ще ти кажа какво става тук. Червената лисица говореше все още високо, почти крещеше. Вие искате да се прехвърлите през Мисури. Ти не си сляп, видя реката. Цялата долина се е превърнала в река. Преди по-малко от 10 дни водата няма да спадне. 10 дни. Са доста време. На мен те ми стигат. Ние имаме куршуми, вие нямате. Тая пасмина от жени и деца ви пречи. Ясно е, всичко е напълно ясно. Вие представлявате само шепа трупове, стига аз да пожелая това. Но аз не го желая. На мен ми трябваш само ти. Така че ела, приятелю мой. Днес ние двамата с теб сме квити, най-после ще се сложи край помежду ни. Така Ихто не отговори. Все още ли не можеш да се решиш? Около зъбите на червената лисица се събра слюнка като на прегладнял пес. Все още ли не? Не мога да те упрекна, задето решението ти се бави, скъпи мои. Сигурно те е страх мъничко. Вождът мълчеше. И с мълчанието си няма да стигнеш никъде. Разбира се, то ти е удобно и ти придава достоинство, защото ги изобщо си истински вожд, потомък на нелоши родители, аз знам това. И от топ, твоя старец, се излъчваше такова нещо, когато беше трезвен. Но както и да е, щом те видя, винаги си спомням за старите времена, въпреки всичко те бяха най-добрите. Ние бихме могли да си говорим понякога за това време там долу в резервата, ако дойдеш с мен, разбрали ме какво говоря. Вождът продължи да мълчи. Е, добре, тогава аз ще ти го обясня. Червената лисица откупча кожения си жакет. Шеф Дюлу видя ръцете му, истински силни кокалести пръсти на кръвожаден звяр. Те отвориха жакета и извадиха от левия джоб на гърдите едно писмо. Ето, вземи това и го прочети. Така Ихто не се помръдна. Ръката му продължаваше да държи опъната юздата. Какво? Не искаш ли? Червената лисица пъхна отново писмото в джоба и започна да закопчава бавно и старателно жакета си, сякаш затваряше порта на укрепление. Има да ме молиш да ти дам да прочетеш това писмо, но вече ще бъде късно. Когато пръстите с острите ногти закопчаха и последното копче, от очите на врага светнаха зелени пламъци. Куче! Изрева той и челото му пламна неочаквано от букналата кръв. Нищо ли не си чул от съобщението, което възложих да ги предаде гладко сресаният ти другар от детинство? Ти можеш да дойдеш, многоуважаеми Така Ихто, и да продължиш да си играеш на вождове в резервата в деня, в който аз те отведа там, тъй на мен щастието да ми се усмихне най-после. Не казвай отново не, Хари, съветвам те, не дай. Ти вече ми отказа веднъж и скъпо ми плати. Не се опитвай повторно. Никой не може да се опълчи срещу мен ненаказано. Чудовището се разсмя кратко и грозно. Виж, погледни моята кобила, познаваш ли я? Тя принадлежеше на твоя покровител, на майора с белите коси. И той искаше да се бори с мен. Хе-хе. Той е мъртъв. В земята е студено, там лежи той. Само че водите навсякъде са придошли, може отново да са го изровили. От това не може да те опази ни кръстът, ни сабята. Червената лисица се разсмя още веднъж. Дрън. Дрън. Устата на Така Ихто мълчеше. Дори не беше сигурно дали той бе слушал.